Добре, тишина, моля всички, тишина. Провиква се Кат от средата на амфитеатъра. Поглежда нагоре към тълпата от мъдреци, събрали се на каменните стъпала. И така, аз съм Кат Потенте, МП за този проект. Радвам се, че всички сте тук, но има някои неща, които трябва да знаете. Първо, може да използвате безжичната мрежа за интернета, но фиброоптиката е само за служителите на Google. Поглеждам към струпалите се членове на братството. Тиндър има джобен часовник, прикачен към панталоните му с дълга веришка, и в момента проверява колко е часът. Не мисля, че връзката към интернета ще бъде проблем. Кат поглежда към листа с задачите в ръката си. Второ, не пишете в блогове, не туитвайте, не пускайте никакво инфо на живо за това, което ще видите тук. Имберт настройва един астролаб. Сериозно, Кат, няма да е проблем. И трето, усмихва се тя. Това няма да ни отнеме много време, така че не се настанявайте удобно. Сега се обръща към своята армия. Все още не знаем с какъв вид код си имаме работа, казва тя. Първо трябва да разберем това. Ето защо ще работим паралелно. Имаме 200 виртуални машини, готови и чакащи в голямата кутия, а вашият код ще тръгне автоматически на правилното място, ако просто го тагнете кодекс. Всички готови ли сте? Всички гугълци кимват. Едно момиче си слага тъмни очила. Давайте. Екраните светват, истински блицкрик от визуализирани данни и проучвания. Текстът на Мануци и мига ярко, нащърбен на места, разположен в квадратни букви, представен в кодове и конзоли. Това вече не е книга, това е бунище за данни. По екраните се носят скици и диаграми. По команда на Кат компютрите на Google изтискват и прецеждат информацията по 900 различни начина. 9000. Все още нищо. Гугълците търсят послание, каквото и да е послание, в текста. Може да е цяла книга, може да са няколко изречения, може да е една едничка дума. Никой, дори от членовете на свещената матрица, не знае какво ни очаква тук или как го е закодирал Мануци, и това е много трудна задача. За щастие, гугълците обичат трудните задачи. Сега вече се развихрят. По екраните се появяват кръстове, спирали и цели танцуващи галактики от цветове. Графиките придобиват нови измерения, първо стават кубове, пирамиди и кръгове, после пускат дълги пипала. Очите ми се въртят бясно, докато се опитвам да следя всичко. Латински речник проблясва на екрана, цял един език, проучен за милисекунди. Има графики с играми и диаграми на Вонегът 66. Появяват се карти, на които последователността от букви някак си е преведена в дължини и ширини и се разпростира по целия свят, мрежа от точки през Сибир и Южния Пасифик. Нищо. Екраните мигат и проблясват, докато гугълците пробват всичко от всякакъв ъгъл. Членовете на братството мърморят. Някои все още се усмихват, други са вече намръщени. Когато на екрана се появява гигантска шахматна дъска с купчини букви, разположени на всяко квадратче, Федоров изсумтява и измърморва. Това сме го пробвали в 1627 година. Затова ли Корвина смята, че този проект няма да успее, защото братството буквално е пробвало всичко? Или просто защото това е мамене, тъй като старият Мануци не е ползвал ярки екрани или виртуални машини? Ако проследиш логиката на тези две линии, те ще те доведат право надолу, в читалнята с нейните тебешири и вериги, и нищо друго. Все още не вярвам, че тайната на безсмъртието е седичка ще се появи на един от тези екрани, но божичко, как искам Корвина да греши. Искам Google да разбие този код. Добре, обявява Кат, току-що включихме още 800 машини. Гласът ти се надига и се понася над моравата. Давайте смело, дълбайте. Повече комбинации. Не се предавайте. Минава от маса на маса, съветва и окоръжава. Тя е добър лидер, виждам го по лицата на гугълците. Мисля, че Кат Потенте е намерила призванието си. Наблюдавам как Игор си блъска главата в текста. Първо преобрази всеки ред с букви в молекула и симулира химическа реакция. На екрана решението се разтвори в сива мътилка. После превърна буквите в малки триизмерни хора и ги разположи в симулиран град. Те се разхождаха наоколо, блъскаха се в сградите, скупчваха се на групички по улиците, докато накрая Игор не разруши всичко в земетресение. Нищо. Никакво послание. Кат се покатерва по стъпалата, засланя очите си с длани и примижава срещу слънцето. Този код е труден, признава тя.
Всъщност направо адски труден. Смахната работа. Тиндъл се затичва, прескача лапен, която изписква и се закрива с ръце. Той сграбчва ръката на Кат. Трябва да компенсирате фазата на Луната от времето, когато е писана книгата. Лунният цикъл е изключително важен. Приближавам и откъсвам треперещата му костелива ръка от дрехата й. Мистер Тиндъл, не се тревожете, казвам аз. Вече съм видял парада на полуизяданите луни по екраните. Те са наясно с вашите методи. Какъвто и да е казусът, със сигурност хората тук задълбават до дъното на проблема. Докато екраните под нас продължават да святкат и да се размазват, екип от Google се щура сред групата от членове на братството, млади хора с папки и приятелски изражения. Задават им въпроси: кога сте роден? Къде живеете? Какво е нивото ви на холестерол? Кои ли са те? Те са от Google завинаги, отговаря Кат леко смутено. Стъжанти, искам да кажа, това е добра възможност. Някои от тези хора са доста възрастни и все още са в чудесно здраве. Лапен описва своята работа в Pacific Bell на младеж, държащ малка видеокамера. Тиндъл плюе в стъклено шишенце. Една от стъжантките приближава до пенумбра, но той я отпраща с ръка, без да каже и дума. Погледът му е втренчен в екраните. Напълно погълнат е от ставащото, сините му очи са широко отворени и искрят като небето над нас. Против волята ми предупреждението на Корвина отеква в главата ми, и този, последният и най-великият от неговите планове, той също няма да успее. Но това вече не е само планът на пенумбра. Нещо много по-голямо е. Погледнете всички тези хора, погледнете Кат. Тя е отново долу, пише с бясна скорост някакво съобщение на телефона си. Прибира го обратно в джоба си и се обръща с лице към екипа си. Задръжте за секунда, провиква се тя и размахва ръце във въздуха. Спрете. Рулетката, която би трябвало да разбие кода, спира рязко. На екрана буквите на Мануци се въртят в пространството, всяка с различна скорост. На друг екран някакъв много сложен възел се опитва да се разплете сам. Мепе ни правят голяма услуга, обявява Кат. Каквото и да правите, означете го като свръхважно. След около 10 секунди ще прехвърлим разкодирането в цялата система. Чакай, в цялата система. Като цялата система? Голямата кутия? Кат се усмихва. Тя е артилерийски офицер, в чието ръце току-що е попаднал много, много голям топ. Поглежда към публиката си, към братството. Прави фуния с ръце пред устата си. Това беше просто загрявка. На екраните проблясва обратно броене. Големи цветни числа, 5 червено, 4 зелено, 3 синьо, 2 жълто. И после, в една слънчева петъчна сутрин, за 3 секунди никой никъде по света не е могъл да търси нищо в интернет. Не сте могли да проверите почтата си. Не сте могли да гледате клипчета. Не сте могли да получавате указания. За 3 секунди нищо не е работило, защото всеки един от компютрите на Google по света бе посветен на тази задача. А това е един наистина голям, много голям топ. Екраните умират, стават чисто бели. Нищо не се показва, защото в момента се случват прекалено много неща, повече, отколкото могат да бъдат показани на 4 екрана, на 40 или дори на 4000. Всяка трансформация, която може да бъде приложена върху този текст, е приложена. Всяка възможна грешка е взета предвид, всяка собствена стойност е привлечена. Всеки въпрос, който може да бъде зададен за която и да е буквена поредица, е зададен. 3 секунди по-късно проучването е завършено. Амфитеатърът е притихнал. Членовете на братството са затаили дъх, освен най-стария, възрастния мъж в количката, от чиято уста излиза продължително силно хриптене. Очите на пенумбра изкрят нетърпеливо. Е, какво имаме? Пита Кат. Екраните светят и в тях се крие отговорът. Хора, какво имаме? От страна на гугълците има само мълчание. Голямата кутия е празна. След всичко това, нищо. От другия край на моравата музикант от духовия оркестър отговаря с гръмко барабан нотен дадам. Откривам лицето на пенумбра в тълпата. Той изглежда напълно потресен, все още се взира в екраните и очаква нещо, каквото и да е, да се появи. Виждат се въпросите, изписани на лицето му. Какво означава това? Къде сбъркаха? Къде сбърках аз? Под нас лицата на гугълците са мрачни, хората си шепнат нещо един на друг. Игор все още е надвесен над клавиатурата си, все още не се е отказал. Цветни искри проблясват на екрана и изчезват.
Кати скачва бавно стъпалата. Изглежда отпаднала и обезсърчена, по-зле, отколкото когато бе пропусната при първия избор на нови МП. Е, предполагам, че нещо е сгрешено, казва тя, правейки немощен жест към публиката си. Тук няма послание. Просто безсмислен хаос. Опитахме всичко. Но, не всичко, нали? Тя ме поглежда раздразнено. Да, всичко, Клей, току-що използвахме нещо като... Да кажем, труд, равнозначен на милион години човешко усилие. Без резултат. Лицето й е почервеняло, от гняв или от срам, или от двете. Тук няма нищо. Нищо. Какви са вариантите? Или кодът е толкова таен, толкова сложен, че най-мощните изчислителни сили в човешката история не могат да го разбият, или тук изобщо няма нищо и братството е губило времето си през всичките тези 500 години. Опитвам се отново да намеря лицето на пенумбра. Претърсвам амфитеатъра, оглеждам групата струпали се членове на свещената матрица. Ето го Тиндъл, мърмори нещо сам на себе си. Федоров, седи замислено и някак примирено. Розмари Лапен се усмихва слабо. И после го виждам, висока изпъната фигура, отдалечаваща се през зелените морави на Гугъл, вече почти е стигнал до дърветата от другата страна, движи се бързо, без да се обръща. И този, последният и най-великият от неговите планове, той също няма да успее. Затичвам се след него, но не съм в добра форма, а как, по дяволите, той е толкова бърз. Задъхвам се и повтя през поляната към мястото, където го видях за последно. Когато стигам там, пенумбра е изчезнал. Хаотичният кампус на Гугъл се издига навсякъде около мен, стрелки в цветовете на дъгата сочат едновременно във всички посоки, а тук е и пешеходната алея с пет разклонения. Няма го. Това е пълна глупост и естествено, планът ви ще се провали и тогава какво? Пенумбра си е отишъл. Кулата, малки късчета метал, Матрополис е превзел цялата дневна. Матяш ли са изнесли дивана и сега, за да минеш през стаята, трябва да вървиш по един тесен тунел между ниските масички, река Майтел, допълнена с два моста. Търговският район се е развил, има нови коли, които са избутали стария аеродром за въздушните кораби и почти стигат до тавана. Подозирам, че Мат може да построи нещо и там горе. Скоро Матрополис ще превземе и небето. Минава полунощ, а аз не мога да заспя. Все още не мога да се настроя към нормалния ритъм на денонощието, въпреки че мина цяла седмица от нощните ни снимки в книжарницата. Затова сега лежа на пода, потънал съм дълбоко в река Майтел и презаписвам хроники на Драконовата песен. Аудиокнигите, които купих за Нил, са произведени през 1987 година. И в каталога не беше указано, че са на аудиокасети. Касети? А може и да е било споменато, аз съм го пропуснал във вълнението си заради покупката. Както и да е, все още искам Нил да има аудиокнигите, затова купих черен Walkman Sony за $7 от eBay и сега съм прекарал звука през моя лаптоп, записвам текста и изпращам касетите една по една към великия дигитален джубокс на небето. Единственият начин да го направя е в реално време, така че на практика трябва да седна и да прослушам първите два тома отново. Но това не е толкова лошо, защото самият Кларк Мофат чете текста. Никога не съм го чувал да говори и е малко стряскащо, след като вече знам за него нещата, които знам. Има хубав глас, дрезгав, но я се не мога да си го представя как отеква в книжарницата. Представям си как за първи път влиза през вратата, подрънкването на камбанката, скърцането на дъските на пода. Пенумбра сигурно го е попитал, какво търсиш из те славици, момчето ми? Мофат се е огледал наоколо, разучил е мястото, забелязал е със сигурност сумрачните етажерки с книгите от другия списък, и после може би е казал, е, какво бихте препоръчали за четене на един магьосник? Пенумбра се е усмихнал при тези думи. Пенумбра. Той изчезна, а книжарницата му стоеше изоставена. Нямах представа къде бих могъл да го намеря. В някакъв гениален проблясък проверих домейна регистрацията за Апенумбра. Коми ето, да, беше негов. Бе купен в зората на мрежата от Аякс Пенумбра и подновен през 2007 година. За оптимистичния срок от 10 години. Но в регистрацията присъстваше само адресът на книжарницата на Бродвей. По-нататъчното търсене в нета не откри нищо. Пенумбра хвърля съвсем слаба дигитална сянка.
В друг, някак по-смътен гениален проблясък проследих среброкосата Мюрио и нейната ферма за кози, намираща се на юг от Сан-Франциско, сред хаотичните полета на Пескадеро. Тя също нямаше новини за него. И преди го е правил, каза Мюрио. Да изчезва. Но, обикновено се обажда. На гладкото и лице се появи лека гримаса и миниатюрните бръчици около очите и потъмняха. Когато си тръгнах, ми даде буца прясно козя сирене с големината на човешка длан. И така, в последен отчаян проблясък, отворих сканираните страници на Пенумбра. В Google не успяха да разбият мануци, но новите кодекси едва ли бяха толкова сложни, а и освен това знаех го със сигурност, в тази книга наистина щеше да има нещо, което да се разшифрова. Изпратих SMS на Кат с молба за съдействие, но нейният отговор бе кратък и категоричен – не. 13 секунди по-късно, категорично не. След още 7, този проект приключи. Кат бе дълбоко разочарована, когато голямото разшифроване се провали. Наистина бе вярвала, че в този текст ни очаква нещо изключително важно, искаше там да има нещо изключително важно. Сега се бе посветила на МП и най-вече, на това да ме пренебрегва. Освен, естествено, за да ми каже, категорично не. Но може би така бе по-добре. Двете страници на монитора на лаптопа ми, буквите, изписани с тежкия шрифт Геридзун, осветени от светкавиците на Мранкотрон 3000, все още ме караха да се чувствам странно. Пенумбра предполагаше, че неговият Codex Vita ще бъде прочетен едва след смъртта му. Реших, че няма да разбивам книгата на живота на човека само за да намеря домашния му адрес. Накрая, останал без повече гениални идеи, се свързах с Тиндъл, Лапен и Федоров. Никой от тях нямаше новини от Пенумбра. Всички се готвеха да се преместят на изток, да потърсят убежище в свещената матрица в Нью-Йорк и да се присъединят към затворниците на Корвина. Ако питаха мен, това бе напълно излишно. Ние взехме легендарния Codex Vita на Мануци и го разпорихме, изцедихме и огънахме във всички посоки, докато го начупихме на съставните му части. В най-добрия случай цялото това общество бе основано на една измамна надежда, а в най-лошия – на лъжа. Тиндъл и останалите все още не бяха стигнали до тази идея, но в някакъв момент това щеше да стане. Ако всичко това ви се струва жестоко, да, такова е. Чувствах се ужасно, защото, ако се върнехме назад стъпка по стъпка, нямаше как да се избегне очевидният факт. Вината бе изцяло моя. Умът ми блуждаеше. Бяха ми нужни много безсънни нощи, но Мофат най-накрая стигна до втора част. Никога преди не бях слушал аудиокнига и трябва да призная, преживяването бе напълно различно. Когато четеш книга, историята се случва вътре в главата ти. Когато слушаш, събитията сякаш се развиват в малък облак някъде около теб като пухкава плетена шапка, спусната ниско над очите ти. Златният рок на грифа е изящно изработен, каза Зенодот и прокара пръст по извивката на съкровището на Телемах. Магията вътре си е изцяло негова. Разбираш ли? Тук няма никакво вълшебство, поне аз не успявам да открия такова. Гласът на Мофатовия Зенодот не е такъв, какъвто очаквах. Вместо плътно драматично магиосническо боботене той говори някак стегнато и безразлично. Това е глас на корпоративен консултант по магиите, не на магиосник. Очите на Фърнвен се разшириха от удивление. Не прекосиха ли току-що блатото на ужасите, за да се здобият с този рок? А сега първия магиосник им казва, че в него няма никаква магическа сила. Магията не е единствената сила на този свят, каза тихо старият маг, като подаде рога обратно на кралския му притежател. Грифа е създал толкова съвършен инструмент, че дори мъртвите се надигат от съня си, за да чуят песента му. Сътворил го е със собствените си ръце, без заклинания или драконови песни. Иска ми се аз да можех да правя това. Мофат чете и аз чувам зловещото намерение за предателство в гласа на първия магиосник. Очевидно е какво предстои. Дори Алдраг дракона баща би завидял на подобно нещо. Чакай, какво? До сега всяко изречение, излязло от устата на Мофат, бе приятно повторение. Гласът му бе игла, навлизаща леко през дълбоките дъбрави на съзнанието ми. Но това изречение никога не съм го чел. Това изречение е ново. Пръстът ми инстинктивно се насочва към копчето за пауза на Локмена, но не искам да объркам записа за Нил. Затова изтичвам към стаята си и вадя том втори от рафта. Прелиствам до края и да, прав съм, тук не се споменава за Алдраг дракона баща.
Той е бил първият пещ дракон и е използвал силата на своята драконова песен, за да създаде първите джуджета от разтопената скала, но това не е важно в момента, важното е, че изречението не присъства в книгата. Какво още не е в книгата? Какво друго е различно? Защо Мофат е проявил такава свобода? Тази аудиокнига е пусната през 1987 година, точно след публикуването на третата част. Следователно е станало малко след скъсването на Кларк Мофат с свещената матрица. Шестото ми чувство за странни неща се включва и сега, това е свързано. Сещам се обаче само за трима души в света, които биха могли да знаят нещо за намерението на Мофат. Първият е тъмният повелител на братството, но нямам абсолютно никакво желание да общувам с Корвина или с когото и да било от неговите лакей в фестиналенте кампани, независимо дали са от горния или от долния свят. Освен това се опасявам, че моят колипка адрес може би вече присъства в пиратските им списъци. Вторият е моят доскорошен работодател и аз имам огромно желание да общувам с Пенумбра, но не знам как. Лежейки тук, на пода, заслушан в съскането на вече празната касетка, осъзнавам нещо много тъжно. Този слаб синеок мъж преобърна живота ми с главата надолу и ме въвлече в един смайващ свят. А всичко, което знам за него, е това, което пише на витрината на книжарницата. Има и трета възможност. Едгар Декъл технически е част от екипа на Корвина, но има няколко неща в подкрепа на неговия избор. Едно. Той е доказал се със заклятник. Две. Той пази вратата към читалнята, значи трябва да е на висок пост в братството и следователно има достъп до много тайни. 3. Познавал е Мофат. И най-важното. 4. Мога да го намеря в телефонния указател. На Бруклин. Струва ми се подобаващо и напълно в стила на свещената матрица да му изпратя писмо. Не съм правил нещо такова от повече от десетилетие. Последното писмо, което написах на хартия, беше сантиментално послание до моето уж гадже, живеещо в друг град, в изпълнената с романтично опиянение седмица след научния лагер. Бях на 13. Лейли Мърдок така и не ми писа обратно. За това ново писмо избирам плътна пергаментова хартия. Сдобивам се с писалка с остър писец. Внимателно обмислям посланието си до Декъл, първо му обяснявам всичко станало на ярките екрани на Google и после го питам дали знае нещо, каквото и да е, за аудиокнигите на Кларк Мофат. Наложи се да намачкам и да хвърля 6 листа от пергаментовата хартия по време на процеса, защото постоянно бъркам думите или ги пиша с лято. Почеркът ми е все така ужасен. Най-накрая пускам писмото в ярко-синята пощенска кутия и се надявам на най-добрия възможен вариант. 3 дни по-късно получавам имейл. От Едгар Декъл е. Предлага ми видеочат. Добре, схванах. Минава 9 часа в неделя, когато натискам зелената иконка на камерата. Екранът оживява и ето го Декъл, взира се в компютъра си, топчестият му нос е леко смален. Седи в малка осветена стая с жълти стени. Мисля, че има прозорец някъде над него. Задбухнали облак на косата му виждам медни готварски съдове, висящи от куки, и вратата на лъскав черен хладилник, накичен с ярки магнити и неясни рисунки. Харесах писмото ти, казва Декъл, като се усмихва и повдига прилежно сгънатата пергаментова хартия. Да, благодаря. Досетих се. Както и да е. Вече знаех какво е станало в Калифорния, казва той. Мълвата се разнася бързо в свещената матрица. Доста ни поразтърсихте. Очаквам да е разгневен заради всичко това, но той се усмихва. Корвина отнесе сериозна критика. Хората се ядосаха. Не се тревожете, той се постара да спре разшифроването. О, не, не. Те бяха ядосани, че ние самите не сме опитали нещо подобно. Не може само тези новаци в Google да се забавляват, така казаха. Усмихвам се. Може би властта на Корвина не е толкова абсолютна, колкото изглежда. Но все още си в братството, нали? Питам аз. Въпреки, че могъщите компютри на Google не откриха нищо. Казва Декъл. Разбира се. Имам предвид, хайде, стига. И аз имам компютър. Почуква с пръст по капака на лаптопа си и камерата се поклаща. Те не са магически. Те са само толкова способни, колкото са способни и техните програмисти, нали? Да, но тези бяха наистина много способни програмисти. Честно казано, продължава Декъл, изгубихме неколцина души. Няколко от по-младите, необвързаните, все още в началото на делото си. Но това не е проблем.
Нищо не може да се сравни с... Нещо се раздвижва зад декъл и над рамото му се показва малко лице, мъчещо се да види екрана. Това е момиченце и с изненада виждам, че той е миниатюрно копие на декъл. Има слънчева руса коса, дълга и сплетена на плитки, и неговия нос. Изглежда на около 6 години. Кой е този? Сочи тя към екрана. Значи Едгар Декъл е удвоил залога си, безсмъртие чрез книгата и безсмъртие чрез кръвта. Дали и други от членовете имат деца? Това е моят приятел Клей, казва Декъл, като прегръща момиченцето през кръста. Той познава Чичо Аякс. И също живее в Сан-Франциско. Харесвам Сан-Франциско. Казва детето. Харесвам китове. Декъл се навежда към дъщеря си и прошепва затворнически. Какъв звук издава китът, съкровище? Момичето се измъква от прегръдката му, повдига се на пръсти и издава нещо като мучащо мяукащ звук, докато прави бавен пирует. Това е представата и за китовете. Разсмивам се и тя поглежда към екрана с искрящи очи, доволна от оказаното и внимание. Отново изпява песента на кита, този път докато се отдалечава и крачетата и се плъзгат по кухненския пот. Мучащо мяукащата мелодия вече звучи от другата стая и постепенно заглъхва. Декъл се усмихва, загледан в нея. И така, да се върнем на съществената част, казва той, обръщайки се отново към мен. Не, не мога да ти помогна. Виждал съм Кларк Моффат в книжарницата, но след като разгадя пъзела на основателя, за около 3 месеца, той замина веднага за читалнята. Не съм го виждал след това и определено не знам нищо за аудиокнигите му. Да ти призная, мразя аудиокниги. Но една аудиокнига може да бъде пухкава плетена шапка, смъкната ниско над. Знаеш с кого трябва да говориш, нали? Разбира се, че знам. С Пенумбра. Пенумбра. Декъл кимва. Той държи ключа за кодекса на Моффат, знаеш ли? Бяха близки, поне за известно време. Но аз не мога да го намеря, казвам отчаяно. Той е като призрак. После осъзнавам, че говоря с любимия чирак на Пенумбра. Чакай. Ти знаеш ли къде живее той? Знам, казва Декъл. Поглежда право в камерата. Но няма да ти кажа. Потресът ми явно е бил изписан на лицето ми, защото той веднага вдига ръце и казва. Не, но ще изтъргувам адреса му. Наруших всяко правило на братството, а тези правила са доста стари, и ти дадох ключа за читалнята, когато се нуждаеше от него, нали? Сега искам да направиш нещо за мен. В замяна с радост ще ти кажа къде да намериш нашия приятел Аякс Пенумбра. Не съм очаквал тази пресметливост от приятелски изглеждащия усмихнат Едгар Декъл. Помниш ли шрифта Геридзун, който ти показах в печатницата? Да, разбира се. Долу, в подземието. Не е останало много от него. Да, мисля, че ти казах, оригиналните калъпи за буквите са откраднати. Било и преди 100 години, точно след пристигането ни от Америка. Братството на свещената матрица направо побесняло. Наели екип детективи, подкупвал и полицията и заловили крадеца. Кой е бил? Един от нас, един от обвързаните. Казвал се Глен кой книгата му била изгорена. Защо? Хванали го да прави секс в библиотеката, казва небрежно Декъл. После повдига пръст и отбелязва с тих глас, което деяние, между впрочем, все още се наказва и днес, но не и с изгаряне на книгата ти. Значи братството отбелязва прогрес, бавен, но все пак. Както и да е, той отмъкнал няколко кодекса и сребърни вилици и лъжици, по онова време сме имали великолепна трапезария. Откраднал и калъпите, матрицата, за буквите на Геридзун. Някои казват, че е било отмъщение, но аз мисля, че е било по-скоро акт на отчаяние. Свободното владеене на латински език нямало да те отведе далече в Нью-Йорк по онова време. Каза, че са го заловили. Аха. Не могъл да намери на кого да продаде книгите, така че сме си върнали кодексите. Приборите отдавна били заминали. Както и матрицата на шрифта Геридзун. От тогава следите и се губят напълно. Странна история. Искам да я намериш. Сериозно ли говориш? Декъл се усмихва. Да, сериозно. Знам, че буквите може да са на дъното на някое блато. Но е възможно, очите му светват, да са скрити някъде на съвсем видно място. Малки късчета метал, загубени преди 100 години. Може би ще бъде по-лесно да почна да търся Пенумбра от врата на врата. Мисля, че можеш да се справиш, казва Декъл.
Явно си съобразителен и разполагаш с много ресурси. Още веднъж. Ти сериозно ли? Пиши ми, когато ги намериш. Фестинален те. Усмихва ми се и прекъсва връзката. Добре, сега вече съм ядосен. Очаквах Декъл да ми помогне. Вместо това той ми дава домашно. Невъзможно домашно. Но, явно си съобразителен и разполагаш с много ресурси. Не съм го чувал често преди. Замислям се за това. Разполагаш с много ресурси. Когато мисля за ресурси, се сещам за Нил. Но може би Декъл е прав. Всичко, което съм направил досега, съм го постигнал, като съм искал услуги от приятелите си. Познавам хора с специални умения, които знам как да комбинирам. И като се замисля, имам ресурси и за тази задача. За да намеря нещо древно и загадъчно, нещо странно и значимо, се обръщам към Оливър Гроун. Когато Пенумбра изчезна и книжарницата бе затворена, Оливър си намери толкова бързо нова работа, че според мен предложението за нея отдавна е стояло в задния му джоб. Работата бе в Пигмалион, една от истинските независими, отказващи да се поддадат на бестселеровата вълна книжарници, основана от бивши последователи на движението за свобода на словото 67, на Енглс Стрит, Бъркли. Така че сега с Оливър седим в претъпканото кафене на Пигмалион, разположено зад обширния раздел с книги за контрола върху храненето. Краката на Оливър са прекалено дълги за малката масичка, затова ги е протегнал от едната страна. Аз ръфам кифла с малини и бобени кълнове. Оливър изглежда щастлив, че работи тук. Пигмалион е огромна книжарница, заема протежението на почти цяла уличка, претъпкана е с книги и е съвършено организирана. Ярки цветни линии на тавана бележат разположението на разделите като електрическо табло във всички цветове на дъгата. Когато дойдох, Оливър носеше цяла купчина тежки томове към раздела с антропология. Може би якото му телосложение не беше футболистко, а всъщност библиотекарско. Какво е печатарски кълъп? Пита Оливър. Познанията му за загадъчни предмети не са особено задълбочени за по-новите исторически периоди, особено ако преминем и в 20 век, но аз не се отчаивам. Обяснявам му, че системата на подвижния набор в печатането разчита на малки метални букви, които могат да бъдат подредени в редици, за да се оформи страница. Стотици години буквите са правени индивидуално, всяка отливана на ръка. За да отлееш буквите, се нуждаеш от оригинален модел, който самият е отлят от твърд метал. Този модел е наричан кълъп, или матрица, и има кълъп за всяка буква. Оливър мълчи известно време и изражението му е някак разсеяно. После казва. Така. Трябва да ти кажа нещо. В света има два типа предмети. Може да ти се стори малко откачено, но... Някои неща имат аура. Други нямат. Добре, аз залагам на аурата. Говорим за едно от най-важните притежания на съществуваща от векове секта. Той кимва. Това е добре. Обикновените предмети. Домакинските предмети. Те изчезват. Той щраква с пръсти. Пуф. Ние сме истински късметли, когато намерим. Да кажем, страхотна купа за салата. Но религиозни предмети? Не можеш да повярваш колко много церемониални урни се мотаят все още наоколо. Никой не иска да бъде човекът, изхвърлил свещената урна. Значи, ако имам късмет, никой няма да е поискал да изхвърли и матрицата на Геридзун, така ли? Аха. И ако някой я е откраднал, това е добър знак. Да бъдат откраднати е едно от най-хубавите неща, които могат да се случат на древните предмети. Откраднат означава пуснат повторно в употреба или скрит някъде. После присвива устни. Но не бива да имаш прекалено големи надежди. Прекалено късно, Оливър. Преглъщам последната хапка от кифлата си и го питам. И ако един предмет има аура, какво означава това? Ако тези кълъпи съществуват все още някъде, казва Оливър, има едно място, където можеш да ги намериш. Трябва да се добереш до фонда с наличности. Първи клас, Табита Трудо е най-добрата приятелка на Оливър от Бъркли. Тя е ниска и набита, с къдрава кестенява коса и смущаващо гъсти вежди зад тъмните очила. В момента е заместник директор на най-затънтения и странен музей в района на целия залив, в малкото градче Емървил, наречен Калифорнийски музей на плетаческите изкуства и науката на бродерията. Оливър ни представи един на друг с имейл и обясни на Табита, че съм на специална мисия, която той подкрепя от цялото си сърце и душа. Освен това ми намекна, че едно дарение няма да навреди на въпросната мисия.
За нещастие, едно прилично дарение би струвало поне 20% от цялото състояние, с което разполагам на този свят, но все още разчитам на своя покровител, затова писах на Табита, че може би имам 1000 долара, които да даря на поверената институция благодарение на фондацията на Нилша за жени творци, ако тя ми помогне. Когато се срещам с нея в музея, тези, които знаят за него, го наричат просто калифорнийски теплетачки. Мястото веднага ми става симпатично, защото е почти толкова странно, колкото денонощната книжарница на мистер Пенумбра. Представлява просто една голяма зала, бивше училище, по чието стени сега имат цветни изложби на пана и във витрини, и обособени пространства за различни дейности, подходящи по вид и размер за деца. В широка кофа до вратата като фуражейна са подредени куки за плетене, дебели, тънки, някои от цветна пластмаса, други от дърво и изделани в антропоморфни форми. В залата мирише силно на дърво. Колко посетители имате? Питам аз, докато разглеждам една от дървените куки. Прилича на много тънък тотемен стълб. О, много, казва Табита и повдига очилата си. Предимно ученици. Всъщност, насам идва една група, така че по-добре бързичко да те настаним. Тя сяда зад бюрото на регистрацията, където има малък знак, на който пише свободен вход срещу дарение на прежда. Изваждам чека на Нил от джоба си и го поставям пред нея. Табита го приема и се усмихва широко. Ползва ли си тази система преди? Пита тя, докато натиска един клавиш на клавиатурата си и екранът светва в синьо. Никога. Допреди 2 дни дори не знаех, че съществува нещо подобно. Табита вдига глава и аз проследявам погледа й. Един училищен автобус завива зад ъгъла в паркинга на музея. Добре, казва тя. Ето, не е сложно. Ще се ориентираш. Просто не дай. Да кажем, да издаваш наша вътрешна информация на някой друг музей. Кимвам и се настанявам зад бюрото на мястото й. Табита се спуска из музея, оправя столове, търка пластмасовите табла с антисептични кърпички. Аз се приготвям за срещата си с фонда с наличности. Фондът с наличности, както научих от Оливър, е огромна база с данни, която следи всички артефакти във всички музеи навсякъде по света. Съществува някъде от средата на 20 век. По това време е била във вид на перфокарти, които са били предавани от ръка на ръка, копирани и съхранявани в каталози. В свят, където артефактите са винаги в движение, от третия под сутеренен етаж на музея до изложбената зала или до други музеи, които могат да бъдат в Бостън или в Белгия, такава система е наложителна. Всеки музей в света използва фонда с наличности от историческата сбирка на най-скромната общност до най-богатите национални колекции и всеки музей има един и същи монитор. Това е нещо като Bloomberg Terminal 68 на античността. Когато някой артефакт бъде открит или закупен от съответния музей, той бива записан в тази музеологична матрица. Ако бъде продаден или унищожен напълно, информацията се изтрива. Но ако в някоя колекция по света съществува късче платно или камъче от него, записът все още ще присъства в архивите. Фондът с наличности помага да бъдат заловени фалшификати. Всеки музей наглася своя терминал да следи за нови записи, които имат подозрителни сходства с вече присъстващи в колекциите им артефакти. Когато се включи алармата на фонда, това означава, че някъде някой току-що е бил измамен. Ако матрицата на шрифта Геридзун съществува в някой музей на света, ще бъде включена в фонда с наличности. Нужна ми е само минутка в този терминал. Но за да бъде ясен, всеки куратор в музей би бил скандализиран от такава молба от външен човек. Тези терминали са част от тайното познание на тази особена секта. Така че Оливър предложи да намерим заден вход, малък музей-спазител, настроен приятелски към нашата кауза. Столът зад бюрото на рецепцията изскърцва силно под тежестта ми. Очаквах фондът с наличности да бъде малко по-високотехнологична система, но всъщност той самият прилича на артефакт. Представлява ярко син монитор, но не дори винтич старомоден. Пикселите буквално излизат през дебелото стъкло. Нови придобивки по целия свят се редуват една след друга от едната страна на екрана. Има средиземноморски керамични чини и японски самурайски мечове, и моголски статуетки на плодородието, доста секси, между впрочем, с пищни бедра като индийските якшини 69, и още много, ужасно много. Стари хронометри, изчупени мускети и дори книги, стари хубави книги, подвързани в синьо, с големи златни кръстове на кориците.
Как изобщо е възможно кураторите да откъсват поглед от този терминал? Първокласниците влетяват в калифорнийските плетачки, подскачат и пищят. Две момчета хващат куките заплетени от кофата до входната врата и започват да се дуелират, като издават звуци, наподобяващи жуженето на лазерни мечове, и пръскат доста слюнка. Табита ги подкарва към местата за активни занимания и започва да разказва увлекателно. Зад нея, на стената, има плакат, на който пише «Плетенето е изкуство». Обратно към фонда с наличности. В другата част на терминала има графики, очевидно направени от Табита. Те проследяват придобиването на находки в различни интересуващи области, като текстил, Калифорния и недърения. Текстил е остров върха малка планинска верига от множество придобивки. Калифорния има ясен отиващ нагоре склон, а недърения е равна линия. Добре. Къде е търсачката? При Табита вече има оживление, преждата е извадена. Първокласниците ровят из големи пластмасови контейнери, за да си подберат прежда в любимите си цветове. Едно момиче пада в контейнера и изписква, а двете й приятелки започват да я будат с куките. Няма търсачка. Натискам на посоки клавиши, докато думата директория светва в горната част на екрана. Получи се с F5. Сега пред мен се появява богата подробна таксономия. Някой някъде е категоризирал всичко навсякъде. Метал, дърво, керамика, гзвек, ксвивек, 17 век, политически, религиозни, церемониални. Я чакай, каква е разликата между религиозни и церемониални? Стомахът ми се свива от неприятно предчувствие. Почвам да проучвам предметите в графата метал, но има само монети, гривни и риболовни куки. Няма мечове, мисля, че те са вкарани като оръжие. Може би война. Може да има и графа остри неща. Табита се е навела над един първокласник и му помага да кръстоса куките, за да направи първата си бримка. Челото му е намръщено в израз на пълна концентрация, виждал съм това изражение в читалнята, и после хлапакът го схваща, бримката се получава и той се разкикотва силно и доволно. Табита ме подлежда. Намери ли нещо? Поклащам глава. Не, не съм намерил нищо. Не е в 15 век. Всъщност, може и да е в 15 век, но проблемът е, че и всичко друго е там. Все още търся игла в купа сено. Може би някоя древна купа сено от династията Сун, която монголците са унищожили по пътя си заедно с всичко друго. Привеждам се напред, отпускам унило глава, като подпирам брадичката си с ръце и се втренчвам в синия терминал, който ми показва снимка на купчи на зелени монети, спасени от стар испански галеон. Дали току-що не прахосах на празно $1000 на Нил? Какво се предполага да правя с това нещо? Защо Google още не е направил указател на музеите? Червенокоса първокласничка идва до бюрото, кикоти се и се забавлява с зелена прежда, която е оплела около врата си. Хубав шал. Тя се ухилва и подскача няколко пъти наоколо. Здрасти, казвам аз. Мога ли да те попитам нещо? Тя се изкикотва в отговор и кимва. Как ще намериш игла в купа сено? Момичето спира и почва да подръпва зелената прежда на врата си. Наистина обмисля сериозно въпроса ми. Малкият двигател на мозъче той заработва, момичето извива и сучи пръстите на ръцете си, докато някъде горе кипи мисловна дейност. Сладка картинка. Най-накрая вдига глава и казва сериозно. Ще помоля купата сено да я намери. После изпищява пронизително като банши и си тръгва, подскачайки на един крак. Древен гонг от династията Сун отеква гръмко в главата ми. Да, естествено. Момиченцето е гений. Смеейки се на себе си, натискам няколко пъти ескейп, докато излизам от ужасната таксономия на терминала. Вместо това избирам командата, която просто ме насочва към придобивки. Толкова е просто. Разбира се, разбира се. Лесно е да намериш игла в купа сено. Просто помоли сеното да го направи. Формата за придобивки е дълга и сложна, но аз чевръсто минавам през нея. Създател – Грифо Геридзун. Година – 1500 ок. Описание – метал, матрица на шрифта Геридзун. Пълен наборен шрифт. Произход – загубен ок. 1900 година. Артефактът е получен като анонимно дарение. Оставям другите полета празни и натискам клавиша Return, за да вкарам информацията за този нов, напълно измислен артефакт в фонда с наличности. Ако съм разбрал правилно, в момента системата обхожда всички други терминали във всеки музей на света. Преглежда данните,
проверява ги, прави съпоставки, хиляди подобни артефакти. Минава една ужасно дълга минута. После още една. Отпуснат шишка в първокласник с тъмна рошава коса се промъква до бюрото, надига се на пръсти и се обляга заговорнически. Имаш ли някакви игри? Прошепва той, сочейки към терминала. Поклащам тъжно глава. Съжалявам, хлапе, но може би. Фондът с наличности прави пил-пил. Това е силен остър звук, като противопожарна аларма, пил-пил. Шишкавото хлапе подскача, а всички първокласници се обръщат към нас. Табита също се обръща и повдига една от гъстите си вежди. Всичко наред ли е при теб? Кимам, но съм прекалено развълнуван, за да отговоря. В дъното на екрана с гневни червени букви мига съобщение. Придобивката е отказана, да. Артефактът съществува, да, да, да. Моля, свържете се с консолидирано универсално дългосрочно хранилище. Фондът с наличност извънва, чакай, това нещо може ли да звъни? Оглеждам се и виждам прикачена отстрани на терминала синя телефонна слушалка. Това ли е спешната музейна линия? Помощ, гробницата на Тутанкамон е празна. Ново позвъняване. Ей, човече, какво става там? Провиква се Табита от другия край на залата. Махам и ведро с ръка, всичко е наред. После се пресягам към слушалката, стискам я здраво и прошепвам. Здравейте, калифорнийски плетачки. Обаждам се от консолидирано универсално дългосрочно хранилище, казва гласът от другата страна на линията. Жена и говори с съвсем лека носова нотка. Свържете ме с отдел придобивки, моля. Оглеждам се, Табита се опитва да извади двама първокласници от вълнените пашкули, в които са се омотали, зелен и жълт. Единият е с доста почервеняло лице, сякаш се задушава. Отвръщам. Придобивки. Това съм аз, госпожо. О, толкова си любезен. Добре, слушай, скъпи, някой се опитва да те изпързаля, казва жената. Да видим. Церемониалният артефакт, който току-що качи като придобивка, вече се води при нас. Имаме го от години. Винаги трябва да проверяваш първо, душко. Напрягам волята си до край, за да не скоча и да не затанцувам зад бюрото. Овладявам се и казвам. Божичко, благодаря за помощта. Един тип дойде тук. Доста е смахнат, каза, че е част от тайно общество, че има ли този артефакт от стотици години, обичайните неща. Жената въздъхва съчувствено. Историята на живота ми, душко. Чуйте, казвам небрежно, как се казвате? Шерил, душко. Наистина съжалявам за това. Никой не обича обаждания от консолидацията. Това не е вярно. Оценявам високо старанието и бдителността ти, Шерил, казвам аз и продължавам с ролята си. Но нашият музей е много малък. Никога не съм чувал за консолидираното универсално. Скъпи, ти сериозно ли говориш? Ние сме най-голямото и най-развито в технологично отношение външно хранилище, обслужващо историческия сектор западно от Мисисипи, казва тя на един дъх. Тук, в Невада. Би ли си във Вегас? Всъщност не. Най-сухото място в целите щати, скъпи. Идеално за каменни скрижали и други подобни. Добре, това е. Време е за атака. Слушай, Шерил, може би ти ще ми помогнеш. Тук, а калифорнийски плетачки, току-що получихме голямо дарение от фондацията на Нилша за жени творци. Звучи чудесно. Да, голямо е по нашите стандарти, което всъщност означава, че не е чак толкова голямо. Но се опитваме да подредим нова изложба и при вас е истинската матрица на шрифта Геридзун, нали така? Не знам какво представлява това, душко, но да, тук пише, че е при нас. Е, ние бихме искали да ги заемем. Записвам указанията, които Шерил ми дава, благодаря и пожелавам и хубав ден и поставям синята слушалка обратно на мястото й. Зелена топка вълна прелита и пада на бюрото, после се претъркулва в скута ми и се развива. Вдигам глава и отново е червенокосото момиче, стои на един крак и ми се плези. Учениците се блъскат и търчат към паркинга. Табита затваря входната врата, заключва я и сяда на мястото си. Има червена дръскотина на бузата си. Започвам да навивам зелената прежда. Труден клас. Много са бързи с тези куки, въздъхва тя. А ти как си? Бях записал името на хранилището и адреса му в Невада на хвърчащите листчета с логото на музея. Завъртам купчето и го показвам. Да, нищо чудно, казва тя. Вероятно 90% от всичко на този екран е в някое хранилище.
Знаеш ли, че библиотеката на Конгреса съхранява повечето от книгите си дори извън окръг Колумбия? Имат някъде около 700 мили шкафове с книги. И всичко е в складове. Не ми харесва това, което чувам. Какъв е смисълът, ако никой никога няма да ги види? Целта на музеите е да съхраняват всичко за бъдещите поколения, изсумтяват Абита. Имаме хранилище с контролирана температура, пълно с коледни пуловери. Разбира се. Знаете ли, наистина почвам да си мисля, че целият свят е просто една пачулърк завивка, съшита от смахнати малки култове, всичките с своите тайни местенца, с собствените си архиви, с собствените си правила. Във влака, навръщане към Сан-Франциско, пращам три кратки есемеса. Първият е до Декъл и гласи, попаднах на нещо. Вторият е до Нил, мога ли да взема колата ти? И последният е до Кати е съвсем кратък, здрасти. Ало, бурята. Кутх е дълга и ниска сива постройка, разположена в страни от магистралата, точно до Ентерпрайз, Невада. Докато влизам в дългия паркинг, усещам как безличната маса смазва духа ми. Като се имат предвид формата и видът му, това си е един пуст индустриален парк, но поне съществува обещанието за съкровището, което ще открия вътре в него. Закусвалнята Applebee's, 3 мили нагоре по пътя, е също потискащо място, но там знаеш със сигурност какво те очаква вътре, никакви изненади. За да вляза в консолидацията, както наричат склада, минавам през два детектора за метал и една рентгенова машина, а после съм пребърканото хранително име Бари. Чантата ми, якето ми, портфейлът ми и дребните от джоба ми са конфискувани. Бари ме проверява за ножове, скалпели, остриета, шила, ножици, клечки и памучни тампони. Проверява ногтите ми, после ме кара да си сложа розови латексови ръкавици. И за капак ме облича в бял работен комбинезон с ластици на китките, а върху обувките ми слага калцуни. Когато влизам в сухото неопетнено пространство на хранилището, аз съм един напълно инертен човек. Не мога да отчупя, надраскам, олющя, издера или да вляза в досек с каквото и да е физическо вещество в познатата вселена. Предполагам, че все още мога да близна нещо. Изненадан съм, че Бари не залепи устата ми. Шерил ме посреща в тесен коридор, слабо осветен от флуоресцентните лампи над главите ни, пред врата с надпис «Вписване-отписване на наличности», изписан на нея с големи черни букви. Изглеждат така сериозно, сякаш биха искали да означават нещо като ядро на атомен реактор, а не нещо толкова тривиално. «Добре дошъл в Невада, Душко!» Размахва ръце тя и се усмихва широко, при което кожата на бузите й се нагъва силно. Страшно приятно ми е да видя ново лице тук. Шерил е жена на средна възраст с бухнала черна коса. Облечена е с зелена жилетка с строги зигзагообразни ивици и с прашни сини широки дънки с висока талия. За нея няма работен комбинезон. Баджът и за хранилището виси на връвчица на шията и на снимката на него изглежда с десетина години по-млада. Добре, Душко. Заемната форма за прехвърляне на артефакт от един музей в друг е това, подава ми леко накъдрен бледо-зелен лист. А това е декларацията за състоянието на артефакта. Още един лист, този път жълт. И ще се наложи да подпишеш и това. Розов лист. Шерил си поема дълбоко дъх. Смръщва вежди и казва. Сега слушай, Душко. Твоята институция не е национално акредитирана, така че не можем да направим подбора и преноса за теб. Срещу правилата е. Подборът и преносът. Съжалявам за това. Подавам и стар модел iPad for Ruffin Gumen Calf. Но ето ти карта. Вече разполагаме с тези хубавички нещица, усмихва се тя. На моя iPad се вижда тесен коридор, Шерил посочва с пръст. Виждаш ли, ние сме точно тук, който преминава през гигантски правоъгълник, напълно празно пространство. А това е хранилището, движиш се от тук. Повдига ръка, многобройните гривни на китката я издрънчават и ми посочва надолу по коридора към широка двойна врата. Една от формите, жълтият лист, ми казва, че матрицата на Геридзун се намира на стелаж Зулу 2591. Къде да го намеря? Честно, Душко, трудно е да се каже. Ще видиш сам. Звезда, звезда, звезда. Кутх е най-смайващото пространство, което някога съм виждал. Не забравяйте, че доскоро работех във вертикална книжарница и още по-наскоро бях посетил тайна подземна библиотека. Имайте предвид и че съм виждал Сикстинската капела като дете и като част от научния лагер съм посещавал ускорител на частици.
Този склад сложи всички тези места в малкия си джоб. Таванът е високо над мен, набразден като самолетен хангар. Подът е лабиринт от високи метални стелажи, отрупани с кашони, метални кутии, пластмасови контейнери и кошчета. Нищо особено. Но стелажите се движат. За момент ми се завива свят, защото зрението ми е замъглено и размазано. Целият склад се върти като кофа, пълна с червей. Това е същото движение, при което нещо прескача друго нещо и е трудно да го проследиш. Стелажите са монтирани върху дебели гуми и определено знаят как да ги използват. Движат се в стегнати, контролирани пориви, после внезапно се впускат в плавен спринт към образувалите се свободни тунели по пода. После спират и вежливо се изчакват един друг, групират се и оформят дълги кервани. Това категорично е сцена от чиракът на магиосника 70. Значи картата на този iPad е празна, защото хранилището се пренорежда постоянно, в реално време. Мястото е тъмно, няма лампи на тавана, но всеки стелаж има малка оранжева лампа, поставена в горната му част, която премигва и се върти. Лампите хвърлят странни въртеливи сенки, докато стелажите осъществяват сложните си миграции. Въздухът е сух, наистина сух. Облизвам устни. Стелаж с поставка, на която има високи копия и пики, минава притеснително близо до мен. После прави остър завой, пиките издрънчават, и виждам, че се е понесъл към широка врата в далечната стена. Там свети студена синя светлина, която се разсейва и попива в тъмнината, а екип работници в комбинезони свалят кутии от стелажите, проверяват ги в папките, които носят, после ги отнасят на някъде. Стелажите са подредени като ученици, непрекъснато се въртят и се бутат. После, когато хората в бели костюми си отиват, те се разпръсват и се смесват обратно с другите в лабиринта. Тук, в най-развитото в техническо отношение външно хранилище, обслужващо историческия сектор западно от Мисисипи, не ти намираш търсените артефакти. Артефактите намират теб. Картата в ръката ми премигва и сега на екрана има синя точка, която ми показва, че Зулу 2591 е близо до центъра на склада. Добре, това е полезно. Стелажът сигурно има транспондер чип, с който е маркиран. Или магическо заклинание. На пода пред мен виждам широка жълта линия. Стъпвам предпазливо с крак на нея и околните стелажи потръпват и се извиват. Това е добре. Те знаят, че съм тук. И така поемам бавно сред този водовъртеж. Някои стелажи не забавят движението си, но променят посоката си, за да се озоват точно зад мен или точно пред мен. Вървя с равномерна крачка, съзнателно много, много бавно. Докато се движат около мен, стелажите провеждат истински парад на чудесата. Има огромни урни с синя и златна глазура, поставени в легнало положение, опаковани с донапрен, широки стъклени цилиндри, пълни с кафяв формалдехид, през който вътре се виждат смътно поклащащи се пипала, кристални късчета, подаващи се от голяма черна скала, която блещука зеленикаво в мрака. На един стелаж има само една маслена картина, висока 2 метра, портрет на намръщен търговец принц с тънък мустак. Очите му сякаш ме преследват, докато портретът завива и се скрива от погледа ми. Питам се дали миниатюрният град на мат, добре, вече на мат яшли, ще се озове на рафтове като тези някой ден. Дали ще го наместят някъде в страни? Или внимателно ще го разглобят и ще запазят всички постройки отделно, всяка една увита в марля? Дали стелажите ще се разделят и ще поемат в различни посоки? Може би Матрополис ще се разпръсне из хранилището като звезден прах, както толкова други нечии фантазии преди него. Безброй хора мечтаят да създадат нещо, което да се озове в музей. Дали имат това предвид? Вътрешният периметър на хранилището е като магистрала. Явно тук е мястото, където пребивават всички най-важни артефакти. Но докато следвам картата и си пробивам път към центъра на помещението, движението се забавя. Тук има лавици с зловещи маски, чайни сервизи, разположени в легла от стиропорени топчета, дебели метални плочи, покрити с изсъхнали морски рачета и водорасли. Ето, самолетна перка и костюм от 3 части. А тук нещата стават още по-странни. И не са само стелажи. Има и подвижни трезори, големи метални каси, разположени върху танкови вериги. Някои от тях пълзят бавно напред, други стоят на място. Всички имат сложни заключалки и лъскави черни камери, прикачени в горната част. На единия отпред има ярък знак, предупреждаващ за биологична опасност. Заобикалям го отдалече.
Внезапно се чува рязко метално щракване и един от трезорите оживява. Той се понася напред, оранжевите лампички проблясват. Отмествам се с скок от пътя му и той преминава точно оттам, където бях стоял току-що. Стелажите се раздвижват и освобождават място, докато трезорът започва пътуването си бавно, но уверено към широката врата. Хрумва ми, че ако бъда затрупан тук, дълго време никой няма да ме намери. Забелязвам някакво потрепване. Част от мозъка ми, която е посветена подсъзнателно на задачата да открива други човешки същества и по-специално крадци, убийци и враждебни нинджи, почва да святка като една от оранжевите лампички. В мрака към мен приближава човек. Хамстерски режим, включен. Някой тича право насам все по-бързо и прилича на Корвина. Обръщам се, за да го посрещна, повдигам ръце, за да се прикрия, и изкрещявам. Това е отново онзи портрет, мустакатият търговец принц. Дошъл е да хвърли още един поглед. Той да не би да ме преследва? Не. Разбира се, че не. Сърцето ми препуска бясно. Успокой се, пухчо Макфлай. В самия център на хранилището не помръдва нищо. Тук е по-трудно да се види какво има наоколо. Стелажите са угасили лампичките си, може би за да пестят батериите или просто от отчаяние. Тихо е, това е окото на бурята. От време на време проникват лъчи светлина от оживения периметър и за кратко осветяват огънати кафяви кашони, купчини вестници, каменни плочи. Проверявам картата си и откривам мигащата синя точка. Мисля, че е близо, така че започвам да оглеждам стелажите. Всички са покрити с дебел слой прах. Рафт поди рафт, избърсвам праха, за да видя табелката. С високи черни цифри и букви на ярко-жълт фон пише Браво 3877, Гама 6173. Продължавам да проверявам, като си светя с фенерчето на телефона си. Тангус 179, Ултра 4549. И после, Зулу 2591. Очаквах голяма кутия, някакъв изящно изваян съндък за великото творение на Геридзун. Вместо това виждам отворен кашон, чието капаци са подпъхнати навътре. Всеки буквен кълъп е увит в отделно найлоново пликче и пристегнат с ластик. Приличат на части за стара кола. Но после вадя един, за буквата 10 римско, кълъпът е тежък и внезапно ме изпълва непреодолимо чувство на триумф. Не мога да повярвам, че държа това в ръката си. Не мога да повярвам, че ги намерих. Чувствам се като телемах нечисто кръвния с златния рок на грифо. Чувствам се като герой. Никой не ме гледа. Повдигам хто високо във въздуха като митичен меч. Представям си как изведнъж през тавана просветва светкавица. Представям си как мрачните легиони на драконовата кралица се вцепеняват пред моята мощ. Издавам звук като при натрупване на статично електричество в небето. Псс. После хващам кашона с две ръце, свалям го от рафта и се заклатушквам отново към бурята. Хроники на драконовата песен, том 3 римско, обратно в кабинета на Шерил довършвам документацията и чакам търпеливо, докато тя обнови фонда с наличности. Терминалът на бюрото е същият като този в калифорнийските плетачки, синя пластмаса, дебело стъкло, вградена телефонна слушалка. До него има календар с снимки на котки, облечени като прочути личности. Днешният герой е Космат Бялюли и Цезар. Питам се дали Шери осъзнава от какво голямо историческо значение е съдържанието на този кашон. Задавам въпроса си и на глас. О, скъпи, махва небрежно тя с ръка, всичко тук е съкровище за някого. Привежда се над терминала, за да провери отново информацията. Хм, вярно. Какво ли още си седи там, в окото на бурята, и чака правилния човек, който да дойде и да го отнесе? Искаш ли да го оставиш долу, душко? Пита Шерил и кимва с брадичка към кашона, който съм хванал под мишница. Изглежда тежък. Поклащам глава. Не, не искам да го оставям долу. Боя се, че може да изчезне. Все още ми се струва невероятно, че държа тези кълъпи. Преди 500 години мъж на име Грифо ги е отлял, точно тези, същите букви. Минали са векове и милиони, може би милиарди хора са виждали формите, които те са създали, макар че може би не са го осъзнавали. Сега ги държа здраво, като новородено. Наистина много тежко новородено. Шерил натиска един клавиш и принтерът до терминала почва да трака. Почти сме готови, душко. За предмети с огромна и символична естетическа стойност, кълъпите не изглеждат кой знае колко впечатляващо.
Те са просто малки късчета от тъмна сплав, груби и издраскани, и едва в самия край на плочката стават красиви. Глифовете се подават от метала като планински върхове сред мъглата. Изведнъж ми хрумва да попитам Шерил. Кой притежава тази матрица? О, никой, отвръща тя. Вече никой. Ако беше собственост на някого, ти би говорил с него, не с мен. А, как се е озовала тук? О, Боже, ние сме като сиропиталище за много неща, казва тя. Нека да видим. Намества очилата си и плъзга мишката. Калъпите са изпратени тук от музея на съвременната индустрия в Линд, но разбира се, те са били вписани там по-отдавна, още в 1988 година. Много приятно място. Много приятен куратор, Дик Сондърс. И той просто ги е оставил тук. Ами той дойде и взе някои стари коли, които откара с камион с платформа, но останалото го прехвърли в колекцията на Кутх. Може би консолидацията трябва да направи своя изложба, анонимни артефакти от различни епохи. Опитваме се да разпродаваме артефакти на търгове, но някои неща. Свивараме не Шерил. Както казах, всичко е съкровище за някого. Но много често просто не намираме този човек. Това е потискащо. Ако тези малки предмети, толкова значими за историята на книгоиздаването, типографията и човешкото общуване, са били изгубени в гигантско хранилище. Какъв шанс имаме всички ние да останем в историята? Добре, мистър Джанън, казва Шерил с шеговита официалност, всичко е готово. Пъха принтирания лист в кашона и ме потупва по рамото. Заемният срок е 3 месеца, но може да бъде удължен до година. Готов ли си да съблечеш тези дълги долни гащи? Шофирам обратно към Сан-Франциско. Калъпите са на мястото до мен в хибрида на Нил. Те изпълват вътрешността с остър мирис на стар метал, от който ме дразни и носът ми ме сърби. Питам се дали не трябва да ги накисна във вряла вода или нещо такова. А дали тази миризма ще попие в седалките? Пътуването е дълго. Известно време наблюдавам контролния панел за енергийното ниво на колата, новичка Тойота, и се опитвам да бия предишното си постижение за ефективност. Но това ми доскочава бързо, затова включвам локмена към уредбата и пускам аудиоверсията на Хроники на Драконовата песен, трета част, четена от самия Кларк Моффат. Изпъвам гръб, поставям ръцете си на волана на 10 и на 2 часа и се потапям в познатия чудат свят. Заобиколен съм от братя от свещената матрица, макар и разделени от векове. Моффат звучи от високоговорителите, а Герит зоне на седалката до мен. Пустинята Невада е пуста в продължение на много мили, а високо в кулата на драконовата кралица нещата стават супер странни. Имайте предвид, че тази поредица започва с пеещ дракон, изгубен в морето, призоваващ делфини и китове на помощ. Спасен е отминаващ кораб, на който случайно пътува и едно учено джудже. Джуджето се сприятелява с дракона и го излекува, после спасява живота му, когато капитанът на кораба идва през нощта, за да му пререже гърлото и да вземе бучката злато, която се намира вътре, и това се случва само в първите 5 страници, така че, нали разбирате, фактът, че тази история става още по-странна, никак не е за пренебрегване. Но разбира се, сега вече знам причината. Третата и последна част на Хроники на Драконовата песен има и втора важна мисия, като Цодекс Вайта на Моффат. Пялото действие в третата част се развива в кулата на Драконовата кралица, която се оказва, че е един самостоятелен свят. Кулата се простира високо в небето, към звездите, и всеки етаж има собствени правила, отделна загадка, която трябва да се разгадае. В първите 2 части има приключения и битки, и естествено, предателства. В тази има само загадки, загадки, загадки. Започва с приятелски настроен призрак, който се появява, за да освободи джуджето в рвените лемах нечисто кръвния от тъмницата на драконовата кралица и да им даде насоки за изкачването им в кулата. Моффат описва призрака през високоговорителите на колата. Беше висок, създание от бледо-синя светлина, с издължени крайници и сянка на усмивка, но най-вече се открояваха очите му, очи, които сияеха по-искрящо сини от безплътното му тяло. Чакай малко. Какво търсите в туй място? Попита безизразно сянката. Посягам да върна назад касетата. Първо пропускам репликата, така че се налага да превъртя напред, пак пропускам, пак връщам и после хибридът се разклаща и завива леко, докато минавам над набразден участък от настилката.
Стискам волана, насочвам колата обратно в права линия по магистралата и най-накрая натискам копчето за пускане на записа. Очи, които сияеха по-искрящо сини от безплътното му тяло. Какво търсите в туй място? Попита безизразно сянката. И отново. По-искрящо сини от безплътното му тяло. Какво търсите в туй място? Попита безизразно сянката. Няма грешка, Мофат имитира гласа на Пенумбра в това изречение. Тази част от книгата не е нова, помня приятелски настроения призрак в тъмницата от първия път, когато четох тази част. Но разбира се, тогава е нямало как да знам, че Мофат е можел да вкара образа на ексцентричен книжар от Сан-Франциско в своя фентъзи епос. И също така, когато влязох през входната врата на денонощната книжарница на мистър Пенумбра, нямаше откъде да знам, че вече няколко пъти съм срещал мистър Пенумбра. Аякс Пенумбра е синеоката сянка от тъмницата в кулата на драконовата кралица. Абсолютно сигурен съм в това. И да чуя гласа на Мофат с дълбоко стееното, но все пак доловимо вълнение в него, докато завършва сцената. Малките ръце на Фърнвен пареха, докато се катереше по стълбата. Желязото бе ледено студено и всяка халка сякаш го хапеше, опитваше се да вложи цялото зло, вложено в нея, за да изпрати джуджето надолу към мрачните дълбини на тъмницата. Телемах бе доста напред, вече се вмъкваше през портала. Фърнвен погледна надолу. Сянката бе тук, стоеше точно в тайната врата. Усмихваше се, светъл лъч, преминаващ през спектралната си нева, размахваше дългите си ръце и викаше: «Катери се, момчето ми! Катери се!» И той го направи. Невероятно! Пенумбра вече бе получил частица безсмъртие. Дали го знаеше? Ускорих отново, поклащайки глава, усмихващ се сам на себе си. Историята също се ускоряваше. Сега вече дрезгавият глас на Мофат водеше героите от етаж на етаж, разрешаваше загадки, печелеше съюзници по пътя, крадец, вълк, говорещ стол. Сега, за първи път, разбирах всичко. Етажите бяха метафора за разшифроващите методи на свещената матрица. Мофат използваше колата, за да разкаже историята на собственото си пътуване в братството. Когато знаеш какво да търсиш, бе толкова очевидно. В самия край, след дългото и странно заплитане на историята, героите пристигат на върха на колата, мястото, от което драконовата кралица наблюдава света и крои заговори за абсолютно господство. Тя ги очаква там и нейният мрачен злокобен легион е с нея. Черните им роби в момента ми се струват много по-символични. Докато Телемах нечистокръвния повежда своите съюзници в последната битка, ученото джудже Фърнвен прави важно откритие. В насталия хаос той се промъква до магическия телескоп на драконовата кралица и поглежда през него. От това място, невероятно високо, той вижда нещо изумително. Планините, които разделят западния континент, образуват букви. Те, осъзнава Фърнвен, са послание, и не какво да е послание, а посланието, обещано отдавна от Алдраг дракона баща, и когато Фърнвен произнася думите на посланието на глас, той да му се не види. Когато най-накрая пресичам моста и се озовавам в Сан-Франциско, гласът на Кларк Мофат в заключителните глави е придобил нова, по-грапава нотка. Мисля, че лентата се е разтегнала от моето спиране, връщане и пускане отново и отново. Мозъкът ми също леко се е разтегнал. В него се върти нова теория, която започна като малко семенце, но сега пониква все по-бързо въз основа на това, което чух. Мофат, ти си гениален, братче. Видял си нещо, което никой друг в цялата история на свещената матрица не е видял. Преминал си с бясна скорост през нивата на братството, станал си един от обвързаните, може би само за да получиш достъп до читалнята, и после си вкарал тайните им в собствената си книга. Скрил си ги на видно място, пред очите на всички. Трябваше обаче да те чуя, за да го разбера. Късно е, минава полунощ. Паркирам колата на Нил пред апартамента и включвам аварийните. Изскачам навън, вземам кашона от седалката и се спускам нагоре по стълбището. Ключът ми отрасква ключалката, в тъмното не я намирам веднага, а и ръцете ми са пълни, а и трепера целият. Мат. Изтичвам нагоре и се провиквам към неговата стая. Мат. Имаш ли микроскоп? Чува се мърморене, тих глас, но Ашли, и Мат се появява в края на стълбите само по боксерки с цветен принт, репродукция на картина на Салвадор Дали. Размахва гигантска лупа. Наистина е голяма и той прилича на детектив от анимационен филм.
Ето, ето, казва той тихо, като слиза, за да ми я подаде. Това е най-доброто, което успях да намеря. Добре дошъл, Джанън. Не я изпускай. После изкачва на бегом отново стълбите и затваря тихо вратата. Отнасям оригиналите на Геридзон в кухнята и запалвам лампата. Имам чувството, че съм полудял, но по някакъв хубав начин. Внимателно измъквам един от калъпите от кашона, отново десето римско. Изваждам го от найлоновата му торбичка, избърсвам го с кърпа и го задържам вдигнат под флуоресцентната лампа над печката. После хващам здраво лупата на мат и надзъртам през нея. Планините са послания от Алдраг Дракона баща. Пилигримът. Седмица по-късно е. Разплетох историята, даже не една, а няколко истории. Пратих имейл на Едгар Декъл и му казах, че ако си иска калъпите, най-добре да дойде в Калифорния. Казах му, че всъщност е най-добре да дойде в Пигмалион в четвъртък вечерта. Поканих всички, приятелите си, членовете на братството, всички хора, които ми бяха помагали в това пътешествие. Оливър Гроун убеди началника си да ми разреши да използвам задната част на книжарницата, в която имат сцена и апаратура за представяния на книги и поетични рецитали. Ашли изпече вегански увесени бисквити, цели 4 подноса. Мат подреди столовете. Сега Табита Трудо седи на предния ред. Представяме на Нил Шанейния нов благодетел и той веднага предлага изложба в калифорнийски плетачки, чието фокус ще бъде как изглеждат гърдите под пуловери. Забележителна гледка, казва той. Може би най-секси излъчването от всички видове дрехи. Вярно е. Направихме допитване сред фокус групи. Табита се намръщва и събира веждите си в една. Нил продължава. В изложбата можем да включим сцени от класически филми, можем да открием оригиналните пуловери, които са носили актрисите, и да ги покажем. Розмари Лапен седи на втория ред, до нея са Тиндъл, Федоров, Имберт и Неколци на други, повечето са от същата група, която бе дошла в Гугъл в онази ярка сутрин не толкова отдавна. Федоров е скръстил ръце на гърдите си и е сложил маска на скептицизъм на лицето си, сякаш казва, вече съм виждал това. Не е проблем, този път няма да го разочаровам. Има двама необвързани братя от Япония, рошави младежи с тесни индигово-сини дънки. Чули слуховете по тайните канали на братството и решили, че си струва да хванат в последния момент самолет до Сан-Франциско. Прави са. Игор седи до тях и разговаря небрежно с момчетата на японски. На предния ред е поставен един лаптоп, така че Шерил от консолидацията да може да наблюдава виртуално случващото се. Тя сияе на видеочата, бухналата и черна коса заема целия екран. Поканих и мрънкалото да се присъедини към нас, но той пътува тази вечер, за Хонг-Конг, както ми каза. През входната врата на книжарницата навлиза мрак, Едгар Декъл пристига и води със себе си от Нью-Йорк цял антураж от черни мантии. Всъщност, те не са облечени с мантиите си, но видът им издава, че са външни, костюми, вратовръзки, черни строги поли. Влизат стремително през вратата, приблизително дозина са и. Изведнъж виждам сред тях и Корвина. Костюмът му е изкрящо сив. Все още е внушителен тип, но тук ми се струва някак си умален. Без цялата величественост на средата и фона на каменните стени той е просто един стар. Тъмните му очи проблясват и се спират върху мен. Добре, може би не е чак толкова умален. Клиентите на Пигмалион се обръщат след него, повдигат въпросително вежди, докато проследяват марша на черните мантии, сега костюми, през книжарницата. Декъл се усмихва леко. Корвина е сериозен като гроб. Ако наистина разполагаш с матрицата на шрифта Геридзун, казва той спокойно, ще си я вземем обратно. Изпъвам гръб и повдигам малко брадичка. Вече не сме в читалнята. Да, в мене, казвам аз, но това е само началото. Настанете се някъде удобно. О, майчице! Моля. Той обхожда шумящата тълпа и се намръщва, но после дава знак на своите черни костюми. Всички се настаняват на последния ред, тъмна група в задната част на публиката. Корвина остава прав зад тях. Стискам ръката на Декъл, когато минава покрай мен. Той ще дойде ли? Казах му, кимва се заклятникът ми. Но той вече знаеше. В свещената матрица слуховете се разнасят бързо. Кат също е тук, седнала е отпред, малко в страни и разтоваря тихо с мати Ашли. Отново е облечена с пепитения си блейзър. На шията има зелен шал и е подстригала косата си от последния път, когато съм я виждал, сега стига точно до подушите й. Вече не сме гаджета.
Не е имало официално формулиране на разделата ни, но тя е обективен факт също като атомното тегло на въглерода или цената на акциите на Google. Това не ми попречи да я изтормозя, докато не измъкнах обещание от нея, че ще присъства на сбирката. Тя най-много заслужава да види това. Хората се въртят на местата си и веганските бисквити са почти на свършване, но трябва да изчакам. Лапен се навежда към мен и ме пита. Ще отидеш ли в Ню Йорк? Може би ще работиш в библиотеката? Не, определено не, казвам твърдо. Не проявявам интерес. Тя се намръщва и допира дланите си една до друга. Май би трябвало аз да отида, но не мисля, че ще го направя. Поглежда ме. Има вид на изгубен човек. Липсва ми книжарницата. И ми липсва. Аякс Пенумбра. Той се плъзга през вратата на Пигмалион като блуден призрак, тъмното му пълто е закопчано догоре, яката е обърната над тънкия сив шал, преметнат през врата му. Оглежда помещението и когато вижда групичката отзад, пълна с членове на братството, черни мантии и не само, разтваря широко очи от изненада. Изтичвам веднага при него. Мистър Пенумбра. Вие дойдохте? Той се извръща леко в страни и повдига костеливата си ръка към шията си. Не иска да ме погледне. Сините му очи са забити в пода. Момчето ми, съжалявам, казва тихо. Не трябваше да изчезвам така. Просто. Въздиша рязко. Толкова се срамувах. Мистър Пенумбра, моля ви. Не се тормозете за това. Бях напълно убеден, че ще се получи, но не стана. А ето те теб и твоите приятели, и всичките ми ученици. Чувствам се като стар глупак. Горкият Пенумбра. Представям си как се е покрил в някаква дупка някъде, разяждан от чувство за вина, задето бе подвел братството и бе предизвикал провала сред зелените поляни на Гугъл. Поставя под съмнение собствената си вяра и се тързае какво предстои от тук нататък. Бе направил голям залог, най-големия в живота си, и бе загубил. Но не залагаше сам. Елате, мистър Пенумбра, казвам аз, като се запътвам към моята установка и го подканвам да ме последва. Елате да седнете. Ние всички сме глупаци, освен един от нас. Елате и вижте. Всичко е готово. На лаптопа ми има презентация, която предстои да пусна. Бях осъзнал, че големите разкрития трябва да се случват в задимени дневни, където детективът до последно държи нервната си публика в неведение като омагьосана, използвайки единствено силата на гласа и на логиката си. Аз обаче предпочитам книжарници и слайдове. Затова включвам прожектора и заемам мястото си, а ярката светлина изгаря очите ми и ме заслепява. Събирам ръце зад гърба си, изпъвам рамене и примижавам към събраното множество. После натискам дистанционното и започвам. Едно слайд. Ако искате посланието ви да оцелее през вековете, какво ще направите? Ще го издълбаете в камък? Ще го гравирате в злато? Дали ще създадете толкова мощно послание, че хората да не успяват да се преборят с желанието да го предадат нататък? Дали ще създадете религия около него, за да привлечете душите на привържениците си? Може би ще си направите едно малко тайно общество? Или ще постъпите като Геридзун? Две слайд. Грифо Геридзун е син на земеделец, отглеждащ ечемик, от Северна Германия. Роден е в средата на 15 век. Старият Геридзун не бил богат, но благодарение на добрата си репутация и признато благочестие успял да уреди сина си да стане чирак на местния златар. През 15 век това било престижна работа и стига младият Геридзун да не прецакал нещата, животът му щял да бъде осигурен. Той прецакал нещата. Грифа бил религиозно хлапе и златарският занаят го отвръщавал. По цял ден разтопявал стари златни дрънкулки, за да прави нови, и знаел, че и неговите творения ги очаквала същата съдба. Всичко, в което вярвал, му казвало, това не е важно. В Божия град няма злато. Затова направил каквото му казвали, и изучил занаята, бил наистина много добър в него, но когато станал на 16, казал с Богом и зарязал златаря. Всъщност напуснал не само работата си, но и Германия. Станал пилигрим. Три слайд. Знам тези неща, защото Алтмануци ги е знаел и ги е записал. Записал ги е в своя Codex Vita, който аз разшифровах. Публиката ахва. Корвина все още стои отзад и лицето му е намръщено, устата е свита в презрителна гримаса, тъмните му мустаци са провесени надолу и я обвиват цялата. Лицата на другите са втренчени, изпълнени с очакване. Поглеждам към Кат. Изражението й е сериозно, сякаш се притеснява,
че от силното напрежение мозъкът ми може да е прегрял и да съм си загубил разсъдъка. Ще го кажа така, в тази книга не е скрита някаква загадъчна формула. Няма магически заклинания. Ако някъде съществува тайна за безсмъртие, тя не е тук. Корвина взема решение. Обръща се и тръгва към входната врата, по край пътеката с историческите книги и книгите за самопомощ. Подминава пенумбра, който е застанал в страни, облегнат на една ниска етажерка. Той проследява излизането на Корвина, после се обръща отново към мен, прави ръцете си на фуния и се провиква. Продължавай, момчето ми. 4 слайд. Кодексът на Мануци е точно това, което твърди, че е книга за живота му. Като историческо произведение тя е истинско съкровище. Но аз искам да ви обърна внимание на частта с Геридзун. Използвах Google, за да преведа латинския текст, така че ще ми простите, ако съм разбрал някои детайли погрешно. Младият Геридзун се поскитал из обетованата земя, като вършил ковашка дейност тук и там, за да изкара малко пари. Мануци пише, че се е срещал с мистици, кабалисти, гностици, суфисти и се опитвал да разбере какво да прави с живота си. Освен това по тайните канали на златарите и ковачите чул слухове, че във Венеция ставали някакви интересни неща. Това е карта на пътуванията на Геридзун, доколкото успях да я реконструирам. Обикалял из Средиземноморието, през Константинопол в Йерусалим, до Египет и през Гърция в Италия. Във Венеция се срещнал с Алт Мануци. 5 слайд. Именно в печатницата на Мануци и Геридзун открил своето място в света. Печатарството разчитало на всичките му умения като ковач, но ги подчинило на нова мисия. Печатарството не се занимавало с дрънкулки и гривнички, а с думи и идеи. То било на практика интернетът на онова време, било нещо вълнуващо. И също както интернета днес, печатарството през 15 век си имало купища проблеми. Как съхраняваш мастилото? Как смесваш металите? Как отливаш буквите? Отговорите се менели на всеки 6 месеца. Във всеки голям европейски град имало дозина печатарски къщи и всички се опивали да отговарят на тези въпроси първи. Най-голямата от тези печатници във Венеция принадлежала на Алт Мануци и това било мястото, в което Геридзун отишъл да работи. Мануци разпознал веднага таланта му. Пише, че разпознал и духа му, видял, че Геридзун е търсач, изобретател. Затова го наел и двамата работили години наред заедно. Станали най-добри приятели. Нямало човек, на когото Мануци да се доверявал повече, отколкото на Геридзун. И нямало човек, когато Геридзун да уважавал повече от Мануци. 6 слайд. И така, накрая след няколко десетилетия, през които се оформила тази нова индустрия и героите ни отпечатали стотици томове, които все още смятаме за едни от най-красивите книги, създавани някога, и двамата остарели. Те решили да сътворят още един велик последен проект, в който да вложат всичко научено, всичко преживяно и да го предадат на поколенията. Мануци написал своят Содекс Вайта и бил абсолютно честен. В него той обяснил как ставали нещата във Венеция. Разказал за всички сенчести дела, в които се въвличал, за да запази ексклузивния си лиценз за печатане на класиците. Разказал как всичките му конкуренти се опитвали в един или друг период да го затворят. Разказал как вместо това той успял да затвори неколцина от тях. Именно защото бил толкова откровен и защото осъзнавал, че ако отпечата веднага книгата си, това би навредило на бизнеса, който искал да предаде на своя син, Мануци и поискал да я зашифрова. Но как? В същото време Геридзун създавал нов шрифт, най-красивия, който бил правил в живота си, с дръзки нови форми. Този шрифт щял да осигури бъдещето на печатницата на Мануци, след като той починал. И бил прав за успеха на шрифта, защото тези форми и досега носят неговото име. В процеса на създаването му обаче той направил нещо неочаквано. Алт Мануци починал през 1515 година. Оставяйки след себе си прекалено откровен мемуар. В този момент, според преданието на свещената матрица, Мануци поверил на Геридзун ключа към своята закодирана автобиография. Но за изминалите 500 години нещо се е загубило в превода. Геридзун не е получил ключа. Геридзун е ключът. 7 слайд. Ето снимка на един от калъпите на шрифта Геридзун, на буквата 10 римско. Ето го по-отблизо. И още по-отблизо. А ето го снимани през лупата на моя приятел Мат. Виждате ли малките прорези по края на буквата? Приличат на зъбците на зъбно колело, нали?
Или на зъбци на ключ. Чува се шумно пресипнало лахване. Това е Тиндъл. Винаги мога да разчитам на него за нужната доза въодушевление. Тези малки прорези не са случайност и не са произволно направени. Такива прорези има на всички калъпи и на всички шаблони, отлети от тях, и на всяка буква от шрифта Геридзун, правена някога. Трябваше да отида до Невада, за да разбера това. Трябваше да чуя гласа на Кларк Мофат на запис, за да го проумея напълно. Но ако знаех какво търся, можех просто да отворя лаптопа си, да напиша някакъв текст с шрифт Геридзун и да го увелича на 3000%. Прорезите ги има и на компютърната версия. Долу, в библиотеката, свещената матрица отрича използването на компютри. Но горе в Естинален те кампания наела няколко много усърдни дигитализатори. Това е кодът, ето го. Тези малки прорези. Никой в 500 годишната история на братството не е помислил да се вгледа толкова отблизо. Не го направиха и разбиваните на кодове в Google. Търсихме в дигитализирания текст, но в съвсем различни шрифтове. Търсихме логика и последователност, но не и форма. Кодът е едновременно сложен и лесен. Сложен, защото главното е различно от малкото сложене и защото лигатурата в не са две малки букви, долепени една до друга, това е напълно различен кълъп. Геридзун има купища разнообразни глифи, тривидар, двес, наистина епично кю, и всички те означават нещо различно. За да разбиеш кода, трябва да мислиш типографски, като печатар. Но след това е лесно, защото трябва само да броиш прорезите, както направих аз, внимателно, под лупата, на кухненската си маса, без да се нуждая от компютърни бази с данни. Това е код от онези, които научаваш в комиксите. Едно число съответства на някоя буква. Просто заместване и с негова помощ можеш да разшифроваш кодекса на Мануци за нула време. 8 слайд. Можете да направите и нещо друго. Когато подредите калъпите, в същия ред, по който са стояли в касата в печатницата през 15 век, ще откриете друго послание. Това е послание от самия Геридзун. Неговите последни думи към света са били скрити на видно място, пред очите на всички, през последните 500 години. То не е страховито, в него няма нищо мистично. Просто послание от човек, живял много отдавна. Но ето я частта, която е поразителна. Огледайте се. Всички го правят. Лапен извива врата си. Изглежда притеснена. Вижте табелите на рафтовете, онези, които обозначават разделите история или антропология, или пък тинейджерска паранормална романтика. И преди съм го забелязвал, всички са изписани с Геридзун. Ако си купите iPhone, ще го получите зареден с Геридзун. Всеки нов Microsoft Word идва по подразбиране в Геридзун. Титулите на Guardian са в Геридзун, както и тези на Люмонт или на Hindustan Times. Енциклопедия Британика преди се е печатала в Геридзун. Уикипедия промени шрифта едва миналия месец. Помислете си за курсовите работи в колежите, за автобиографиите, за учебните програми. Помислете си за професионалните резюмета, за предложенията за работа, за шаблоните за оставки, за договорите и съдебните документи, за съболезнователните писма. Той е навсякъде около нас. Виждате Геридзун всеки ден. Бил е тук през цялото това време, взирал се е в лицата ни от 500 години. Всичко, романите, вестниците, новите документи, всичко е било като носеща вълна за това тайно послание, скрито в колофона 71. Геридзун го е открил, ключа към безсмъртието. Тиндъл скача от мястото си и се провиква, но какъв е той? Скубе косата си, какво е посланието? Е, добре, на латински е. Изкуственият превод е доста груб. Имайте предвид, че рожденото име на Алтмануци е било друго. Кръстили са го Теобалдо и приятелите му са го наричали така. И така. Ето го посланието на Геридзун към вечността. 9 слайд. Благодаря ти, Теобалдо. Ти си най-добрият ми приятел. Това е ключът към всичко. Ало, братството. Представлението е свършило и публиката се разотива. Тиндъл и Лапен са се наредили на опашка за кафе в малкото кафене на Пигмалион. Нил все още се опитва да убеди Табита в трансцендентната красота на гърдите в пуловер. Матяш ли разговарят оживено с Игор и японското дуо, докато се запътват бавно към входната врата. Кат седи сама, ръфайки последната веганска овесена бисквита. Лицето й е свъсено. Какво ли мисли за безсмъртните думи на Геридзун? Съжалявам, казва тя, като поклаща глава. Не е достатъчно добро. Очите й са мрачни, сведени надолу.
Бил е толкова талантлив и все пак е умрял. Всички умират. И това ти е достатъчно. Оставил ни е бележка, Клей. Оставил ни е бележка. Тя се развиква и една увесена трохичка изхвърча от устата й. Оливър Гроун е застанала до антропологичната секция, но сега поглежда към нас с повдигнати вежди. Как забива поглед към пода. Вече по-тихо казва. Не смей да наричаш това безсмъртие. А ако това е най-добрата част от него? Казвам аз. В движение си измислям цяла теория. А ако? Нали знаеш, ако да се мотаеш с истинския грифогеридзун не е било чак толкова страхотно преживяване? Ако е бил чудак, някакъв разсеян и смахнат човек? Ако най-хубавото, което е можел да даде на света, са били формите, които е създавал от метал? Тази част от него наистина е безсмъртна. Това вероятно е най-висшата форма на безсмъртие, която можем да постигнем. Тя поклаща глава, въздъхва и се обляга леко на мен, преглъщайки последната хапка от бисквитата. Намерих старото познание, СП, което търсихме, но на Кат не й харесва това, което то ни казва. Кат Потенте ще продължи да търси. След няколко секунди се отдръпва от мен, поема си остро дъх и се съвзема напълно. Благодаря ти, че ме покани. Ще се виждаме. Свива рамене, маха ми за довиждане и се запътва към вратата. Сега Пенумбра ме вика. Изумително е, казва той въодушевено, сякаш отново си е той, мъжът с ярко сините очи и широката усмивка. През цялото това време сме играли играта на Геридзун. Момчето ми, тези букви са отпред, на витрината на книжарницата. Кларк Мофат го е разгадал, казвам му аз. Нямам представа как, но го е направил. И после, предполагам. Просто е решил да продължи играта сам. Да създаде още един пъзел. Докато някой открие отново всичко, но този път, вкарано в книгите му. Пенумбра кимва. Кларк бе гениален. Винаги работеше сам, следваше интуицията си, на където и да го поведеше. Млъква, накланя глава и се усмихва. Щеше да го харесаш. Значи не сте разочарован. Очите на Пенумбра се разширяват широко. Разочарован. Невъзможно. Не е каквото очаквах, но какво всъщност очаквах. Какво сме очаквали всички ние? Ще ти призная, че не очаквах да науча истината, не и в този живот. Това е безценен дар и аз съм благодарен на Грифогеридзун и на теб, момчето ми. Приближава се и Декъл. Той сияе, почти подскача от радост. Направи го. Потупва ме по рамото той. Намери ги. Знаех си, че ще успееш, знаех си, но нямах представа колко далече ще те отведе това. Зад него черните мантии разговарят помежду си. Изглеждат развълнувани. Декъл се оглежда. Мога ли да ги докосна? Те са ваши, казвам му аз. Измъквам калъпите на Геридзун, все още стоящи в картонения си ковчег, изпод един стол на предния ред. Трябва обаче официално да ги откупите от консолидацията, но имам формулярите и не мисля. Декъл вдига ръка да ме прекъсне. Не е проблем. Повярвай ми, никакъв проблем няма да има. Един от хората от Нью-Йорк идва при нас, после и другите се струпват. Навеждат се над кашона, ахкът и охкът, сякаш вътре има малко сладко бебе. Значи ти си го тласнал в тази посока, Едгар. Повдига многозначително вежди Пенумбра. Хрумна ми, сър, казва Декъл, че имам на разположение рядък талант. Млъква, усмихва се и добавя. Определено знаете как да подбирате правилните служители. Пенумбра се усмихва още по-широко при тези думи. Декъл казва. Това е триумф. Ще направим нов шрифт, ще препечатаме някои от старите книги. Корвина няма да може да се противопостави на това. Пенумбра помръква при споменаването на първия читател, неговия стар приятел. Какво за него? Питам аз. Той. Стори ми се разтревожен, казва Пенумбра с сериозно изражение. Трябва да го наглеждаш, Едгар. Въпреки възрастта си Маркъс няма голям опит с разочарованията. Под твърдата си външност той е доста крехък. Безпокоя се за него, Едгар. Наистина. Декъл кимва. Ще се погрижим за него. Трябва да решим какво да правим от тук нататък. Всъщност, казвам аз, имам нещо, с което може да започнете. Навеждам се и измъквам втори кашон изпод столовете. Този е чисто нов и е залепен с широко тиксо в формата на десето римско отгоре. Разкъсвам тиксото и разгъвам капаците. Вътре кашонът е пълен с книги, опаковани по няколко в найлон, плътно наблъскани една до друга, с меки корици. Пробивам дупка в найлона и изваждам една.
тя е синя, а на предната корица с големи бели букви пише просто Мануци. Това е за вас, казвам аз и я подавам на Декъл. 100 копия от разшифрованата книга. На оригиналния латински език. Реших, че вие, момчета, ще искате да си я преведете сами. Пенумбра се разсмива. Значи вече си издател, така ли, момчето ми? Отпечатване по поръчка, мистер Пенумбра. По 2 долара на книга. Декъл и неговите другарчета отнасят съкровищата си, един стар кашон и един нов, донаети еван отвън. Сивокосият менеджер на Пигмалион е седнал в кафенето и наблюдава внимателно как се изнасят от книжарницата, пеейки щастливи някаква песен на гръцки език. Пенумбра се е замислил нещо. Съжалявам само за едно, казва той. Маркъс със сигурност ще изгори моят Содекс Вайта. Също като книгата на основателя и моята бе нещо като историческо произведение. Тъжно ми е, че ще бъде загубено. Сега е време да го смая за втори път. Когато бях в библиотеката, не сканирах само Мануци. Бръквам в джоба си, изваждам синя флашка и я притискам в дланта му. Не е толкова хубава като истинската книга, но думите и са тук. Пенумбра стиска здраво флашката. Пластмасовата и повърхност сияе на светлината на книжарницата, а на устните му се е появила прелестна полуусмивка. Момчето ми, ахва шефът ми, ти си пълен с изненади. После веждите му се извиват в красива дъга. И мога да си я отпечатам само за 2 долара. Абсолютно. Пенумбра обвива немощната си ръка около раменете ми, навежда се към мен и казва тихо. Този град, в който живеем, отне ми прекалено дълго време, за да го осъзная, но той е Венецията на нашето време. Онази Венеция. Очите му се отварят широко и той разтърсва глава. Също като самия основател. Не съм сигурен на къде отива този разговор. Най-накрая осъзнах, казва Пенумбра, че трябва да мислим като Мануци. Федоров има пари, както и твоят приятел, онзи, забавният. Сега и двамата се оглеждаме из книжарницата. Какво ще кажеш да си намерим патрони, един или двама? И да започнем отново? Не мога да повярвам на ушите си. Трябва да призная, поклаща глава Пенумбра. Изпитвам благоговение пред Грифо Геридзун. Постижението му е уникално. Но ми остава съвсем малко време на този свят, момчето ми, намига ми той, а все още има толкова загадки, които чакат да бъдат разгадани. С мен ли си? Мистер Пенумбра. Идея си нямате. Епилог. Е, какво ще стане след това? Нилша, Дънджън Мастерът, ще успее в мисията си да продаде компанията си на Google. Кат ще представи проекта на другите МП и те ще го подкрепят. Ще придобият Anatomix, ще я преименуват Google тяло и ще пуснат нова версия на софтуера, която всеки ще може да сваля безплатно. Циците все още ще са най-готината част в него. След това Нил най-накрая ще стане безмерно богат и ще се превърне в истински филантроп. Първо, фондацията на Нилша за жени творци ще се здобие с дарение, офис и изпълнителен директор, Табита Трудо. Табита ще напълни бившата сграда на пожарната с рисунки, картини, текстилни пана и гоблени, все творения на жени художнички, всичките откупени от Кутх, и после ще започне да раздава субсидии. Големи. После Нил ще отмъкне Мат Майтел Брант от Илем и двамата заедно ще основат продуцентска компания, която ще използва пиксели, полигони, ножове и лепило. Нил ще купи филмовите права за хроники на Драконовата песен. След продажбата на Anatomix той веднага ще отмъкне Игор от Google и ще го назначи за водещ програмист в студиото, което ще носи звучното име Нечистокръвния. Планира трилогията да бъде в 3D. Мат ще е режисьорът. Кат ще има страхотна кариера като МП. Първо, ще донесе в Google разшифрованата книга на Алтмануци, която ще се превърне в крайъгълния камък на новия проект Изгубените книги. Дори в Нью Йорк Таймс ще пишат за това. После придобиването на Anatomix и популярността на Google тяло ще изпечелят поредните минути слава. Снимката и ще се появи в списание Wired на цяла страница, тя ще стои под големите екрани за визуализация на данни с ръце на кръста, блейзерът и ще бъде разкопчан свободно на дярко-червената и бам, тениска. Тогава ще осъзная, че тя така и не е спряла да я носи. Оливер Гроун ще завърши доктората си по археология. Ще си намери веднага работа, и то не в музей, а в компанията, която отговаря за фонда с наличности. Ще получи задачата да прекатегоризира всеки мраморен артефакт, датиран от преди втори век. Пехре. Хехре.
което ще го изстреля директно в рая. Ще поканя Кат на среща и тя ще приеме. Ще отидем да слушаме Moon Suicide наживо и вместо да обсъждаме замразяване на глави, просто ще танцуваме. Ще открия, че Кат танцува ужасно. На стълбите пред апартамента и тя ще ме целуне отново и ще изчезне в тъмната врата. Ще си тръгна към къщи и по пътя ще изпратя SMS. SMS-ът ще се състои от едно единствено число, което все пак успях да изчисля след дълга борба с учебниците си по геометрия. 25000 мили. В братството на свещената матрица ще има леко разцепление. При завръщането си в Нью-Йорк първият читател ще заплаши с гибел и проклятие всеки, който се осмели да прояви неподчинение. За да демонстрира решителността си, ще изгори кодекса на Пенумбра, и това ще се окаже най-голямата му грешка. Черните мантии ще се възмутят от тази постъпка и най-накрая ще гласуват. Всички обвързани ще се съберат в книжните си убежища, за да гласуват един по един с вдигане на ръка, и Корвина ще бъде свален от поста си. Той ще остане с Еона Фестина Ленте Къмпани, която ще бъде още по-печеливша, многократно повече, но долу ще има нов първи читател. И той ще е Едгар Декъл. Морис Тиндъл ще замине за Ню Йорк, за да започне да пише своят Содекс Вайта, и аз ще му предложа да се кандидатира за мястото на Декъл като пазител на читалнята. Този кабинет определено има нужда от повечко живец. Въпреки че тялото на книгата на живота на Пенумбра ще бъде унищожено, съдържанието е в безопасност и аз ще предложа да съдействам за издаването й. Той ще се поколебае. Може би някой ден, ще каже, но все още не. Нека остане за сега в тайна. Все пак, момчето ми, сините му очи ще се присвият и в тях ще светнат игриви пламъчета, може и да се изненадаш какво ще откриеш в тази книга. Заедно с Пенумбра ще основем ново братство, всъщност малка компания. Ще убедим Нил да инвестира част от печалбата от Google. После ще се окаже, че Федоров има милиони в акции на Хюлет Пакард, така че и той ще се включи. С Пенумбра ще обсъждаме дълго какъв вид дейност ще ни подхожда най-добре. Друга книжарница? Не. Някакво издателство? Не. Пенумбра ще сподели, че е най-щастлив като водач и наставник, не като учен или разбивач на кодове. Аз ще си призная, че просто търся извинение да събера всичките си любими хора в една стая. Затова ще основем консултантска къща, специален оперативен отряд, действащ в пресечната точка на книгите и технологиите. Целта ни е да разгадаваме загадките, които се струпват в сенките на дигиталните рафтове. Кат ще ни осигури първия договор, дизайн на система за маргинали 72 на прототипа на електронния четец на Google, който ще бъде тънък и лек, не с пластмасова подвързия, а с такава от плат, като книга с твърди корици. След това ще ни се наложи да се оправяме сами и Пенумбра ще стане абсолютен професионалист в бизнес срещите. Ще облича тъмен костюм от Туит, ще лъска очилата си, ще влиза в конферентните зали на Apple и Amazon, ще оглежда хората край масата и ще пита с спокойния си глас, какво търсите тук? Какво очаквате от нашата среща? Сините очи, лъчезарната усмивка и честно казано напредналата му възраст ще ги оставят смаяни и безмълвни, напълно очаровани и спечелени за сделката. Ще си имаме малък офис на огряната от слънце Валенсия Стрит, сбутен между една такерия и сервиз за поправка на скутери и обзаведен с дървени бюра от битака и дълги зелени етажерки от Икеа. Етажерките ще бъдат отрупани с любимите автори на Пенумбра, спасени от книжарницата. Първите издания на Борхес и Хамет, копията с акварелните корици на Азимов и Хайнлайн, пет различни биографии на Ричард Файнман. През няколко седмици ще изнасяме книги навън, на улицата, и ще обявяваме улична разпродажба, пускайки в последната минута съобщение за това в Туитър. В офиса няма да сме само аз, Пенумбра и гигантските бюра. Розмари Лапен ще се присъедини към нас като първия ни служител. Ще я науча да работи с Руби и тя ще ни направи уебсайта. После ще отмъкнем джат от Google и ще сключим договор за сътрудничество и смрънкалото. Ще наречем компанията Пенумбра, просто Пенумбра, а логото, по мой дизайн, ще бъде, естествено, изписано с шрифта Геридзон. А какво ще стане с денонощната книжарница на мистер Пенумбра? 3 месеца ще стои празна с табелата за отдаване под наем на витрината, защото никой няма да знае какво да прави с това високо и тясно пространство. После най-накрая някой ще се сети.
Ашли Адамс ще се появи в малкия бизнес офис на Телеграф Хил, облечена в сиво кремавия си костюм, носейки препоръчително писмо от най-стария жив клиент на банката. Ще опиша идеята си, използвайки всички подмолни трикове на пиарската професия. Това ще бъде нейната последна изява като професионален пиар. Ашли ще махне етажерките, ще ремонтира пода, ще сложи ново осветление и ще преобрази книжарницата в зала за катерене. Стайчката за почивка ще стане съблекалня, ниските етажерки отпред ще се превърнат в редица с компютри, за да могат катерачите да ползват интернет все още през мрежата на стриптиз клуба. На мястото на бюрото ще има лъскав бял бар, на който North Face, известна и като Дафни, ще получи нов ангажимент, състоящ се в правенето на зелеви шейкове и оризови топки. Стената за катерене ще бъде истинска цветна революция, ярки стенописи, изрисувани от мат, състоящи се основно от гигантски увеличени детайли от бившата книжарница. Ако знаете къде да гледате, ще ги видите, ред букви, изправени гръбчета, лъскава заоблена камбанка. Там, където преди се извисяваха етажерките с книгите от другия списък, мат ще ръководи екип от млади творци в създаването на невероятна стена за катерене. Ще представлява пъстра зеленикаво-сива площ, осеяна с искрящи златисти лед светлини, разсипана от разклоняващи се сини линии, а хватките за катерачите ще бъдат издадени бели планински върхове. Този път мат ще създаде не просто един нов град, а цял континент, цивилизация, наклонена на една страна. Тук също, ако знаете какво да търсите, стига да знаете как да прокарате линиите между хватките, може да видите лице, надзъртащо от стената. Аз ще стана член на клуба и ще почна да се катеря отново. И най-накрая ще запиша всичко, което се бе случило. Ще препиша част от него от дневника, ще открия доста неща в стари имейли и SMS-и, ще възстановя останалото по памет. Ще помоля Пенумбра да прегледа текста, после ще намеря издател и ще пусна творението си в продажба на всички места, в които днес можете да намерите книги. Книжарници от големите вериги като Barnes & Noble, яркия и оживен Пигмалион и тихата малка книжарничка, отворена в Kindle. Ще държите тази книга в ръцете си и заедно с мен ще научите всичко, което научих. Безсмъртието се постига единствено чрез приятелство и работа, вършена с любов. Всички тайни на света, които си струва да се знаят, са скрити пред очите ни. Нужни са 41 секунди, за да се покатериш на стълба, висока колкото 3 етажа. Не е лесно да си представите какъв ще е животът в 3012 г. Но това не означава, че не трябва да опитате. Вече разполагаме с нови способности, странни сили, с които тепърва ще свикваме. Планините са послания от Алдраг Дракона баща. Животът ви трябва да е като отворен град с всевъзможни входове за влизане в него и с улици, из които да се изгубиш. Накрая книгата ще избледне в съзнанието ви, както става с всички други книги. Но се надявам, че ще запомните ето това. Един човек върви забързано по тъмна пуста улица. Припрени стъпки и участено дишане, колебае се, нуждае се от помощ. Камбанка над вратата е звънът, който издава тя. Служител и стълба, и мека златиста светлина. И тогава идва точно това, което му трябва. Точната книга в точния момент. Notes 1. Бейгъл бейгъл, английското съответствие на обикновения варен геврек, обичайно по-малък, с дупка в средата, може да бъде оплетен в различни форми, разрязан и пълнен с нещо. Б. Пере. 2. Тороид, пръстеновидна фигура. Б. Пере. 3. Серифи, декоративни чертички по краищата на буквите в някои шрифтове. Печатните материали, като вестници и книги, почти винаги използват такъв вид шрифт, който се нарича съответно серифен. Б. Пере. 4. Craigslist. Централизирана мрежа от онлайн градски общества, включваща безплатни обяви и форуми на различни теми. Основана е през 1995 година. За района на Сан-Франциско. Б. Пере. 5. Улица в Сан-Франциско. Част от нея се намира в район, прочут с стрипти из баровете си и други заведения за възрастни. Б. Пере. 6. 6. Пенимба, идва, от лат. С. Паене, почти, и ъмбра, сянка. Думата има различни значения в зависимост от областта, в която се използва, но принципно идеята е за нещо, което прикрива и затъмнява отчасти друг обект. Б. Пере. 7. Става дума за рибата треска. На англ. С.
Има друга игра на думи, код, треска, и звучащата подобно дума код, код, шифър. Б. Пере. 8. Измислена от автора фентъзи поредица. Б. Пере. 9. Става дума за книгата на Уолтър Айзаксън Стив Джобс, единствената официална биография, одобрена от основателя на Apple, Soft Press, 2013 година. Б. Пере. 10. Издадена от Жануа 98, 2009 година. Б. Пере. 11. Уес Андерсън 1969 година. Американски режисьор с отличителен стил, колежът Рашмор, Гранд Хотел Будапеща и други. Б. Пере. 12. Треванян, псевдоним на доктор Родни Уилям Уитакър 1931 година. Американски писател на трилъри и документални книги. Б. Пере. 13. Фестималенте, бързо и бавно, лат. Език. Гръцки израз, станал по-популярен в латинския си вариант. Много известни исторически личности са го приемали за свой девиз. Б. Пере. 14. Наратио, разказ, описание, лат. Език. Б. Пере. 15. Има се предвид американски футбол. Б. Пере. 16. Президио и парк и квартал в северо-западната част на град Окръг Сан-Франциско в щата Калифорния. В квартал Президио се намира част от Лукасфилм. Б. Пере. 17. Франко. Гери 1929 година. Канадско-американски архитект и дизайнер от еврейски произход. Представител на деконструктивизма в архитектурата. Б. Пере. 18. Стил, наречен на името на британския крал Едуард VII Римско 1841-1910, характерен за края на 19-то Римско и началото на 20 век. В другите страни по-често се използва името Белепок. Б. Пере. 19. Популярна американска марка за дрехи, насочени основно към младите. Б. Пере. 20. Санктъм Санцторум, най-свещеното място, лат. Език. Б. Пере. 21. Запис на аритметични изрази, при който операцията се изписва след операндите. Б. Пере. 22. Научно-фантастичен филм от 1968 година. Режисьор Стенли Кубрик, по романа на Артър Кларк. Б. Пере. 23. Автор Джон Стайнбек, Ист. Колибри, 2013 година. Б. Пере. 24. Имат се предвид книгата на Артър Кларк Среща с Рама Барт, 2010 година. И поредицата на Азимов фундацията Барт, 2008 г. Б. Пере. 25. Автор Дъглас Адамс, Ист. Барт, 2010 година. Б. Пере. 26. Автор Робърт Хайнлайн, Ист. Сиела, 2012 година. Б. Пере. 27. Едуард Тафт 1942 година. Американски статистик, прочут с трудовете си в областта на информационния дизайн и пионер в областта на визуализацията на данни. Б. Пере. 28. Били Колинс 1941 година. Прочут американски поет и преподавател по литература и творческо писане. Б. Пере. 29. Сингулярност като научен термин има множество значения, но най-общо се описва като състояние на уеднаквяване на определени характеристики на изследвания обект до степен, в която характерът на обекта коренно се променя. Б. Пере. 30. Игра на думи. Корпус, лат. С. Означава тяло. Б. Пере. 31. Измислен от автора шрифт. Б. Пере. 32. Популярна американска бира. Б. Пере. 33. XKCD. С подзаглавие уебкомикс за романтика, сарказъм, математика и лингвистика, уебкомикс, създаден през 2005 година. От американския карикатурист Рандъл Мънроу. Б. Пере. 34. Велен, тънък пергамент. Б. Пере. 35. Шега от типа можеш да избереш всеки цвят, който искаш, стига да е черен. Б. Пере. 36. Става дума за продукти, които са били произведени с дефект, но дефектът е отстранен още в завода, преди да излязат за продажба. Въпреки това цената им обикновено е по-ниска. Б. Пере.
37. Лигерат – велосипед с конструкция, която позволява колоездачът да е в легнало или полулегнало положение. Б. ПР. 38. Сделки тип ППП и по-инициал публиц оферинг – първично публично предлагане на акциите на дадено дружество за открита продажба. Б. ПР. 39. Джаксън Полък 1912-1956 – американски художник, главна фигура в абстрактния експресионизъм. Има уникална техника, която се състои в капане и пръскане на боята върху платното. Б. ПР. 40. Леонард Ойлер 1707-1783 швейцарски математик и физик, работил през голяма част от живота си в Русия и Прусия. Един от най-великите и плодовити математици изобщо в историята на математиката, събраните му съчинения обхващат от 60 до 80 тома. Б. ПР. 41. Ад Либрис, неправилен лад. С. Предлогът ад се използва само с винителен падеж ад с цусативус, т. Е. Фразата трябва ре ад либрос, към книгите, отнасящо се за книгите. Б. ПР. 42. Локомотив Чето е герой от детската книжка The Little Engine That Could, една от най-популярните американски приказки. Публикувана за първи път в САЩ през 1930 година. Но мотивът е поранен. Историята учи децата на оптимизъм и упорит труд, символ на американската мечта, Б. ПР. 43. Содекс Вайта, Лат. С. Книгата на живота. Б. ПР. 44. Първата програма за електронни таблици, Висицалц Висиблецалцулатор. Б. ПР. 45. Пецуния, Лат. С. Богатство, пари. Б. ПР. 46. Амтрак, държавна компания, която се грижи за междуградската пътническа железопътна система в САЩ. Б. ПР. 47. Игра на думи. На анго. С. Рик означава воня, смрад. Б. ПР. 48. Чарлз Бабич 1791-1871, британски математик, философ и изобретател, създал изчислителна машина, която се смята за предшественик на компютъра, но остава само на теория, като проект. Б. ПР. 49. Името идва от фалшива машина, играеща шах, механичният турчин, конструирана през 18 век. От Волфганг фон Кемпелен. По-късно става ясно, че е мистификация и всъщност вътре е стоял човек. През 2005 година, Amazon създава софтуерна апликация с същото име, за да координира програмни задачи с човешкия интелект. Б. ПР. 50. Предцел, тип печен хляб, приготвен от тесто, в повечето случаи в формата на възел. Б. ПР. 51. Град в окръг Санта Клара, в района на залива на Сан-Франциско. Б. ПР. 52. Изображението на делфин и котва се свързва по традиция с сентенцията Festinalente, прието е за нейно символично изражение. Б. ПР. 53. Моби Дик, 10-то римско. Мелфщ, Исток-Запад, 2014 година. Одисей, Джеймс Джойс, Исток-Запад, 201.1. Невидимия, 10-то римско. Уелс, Ист. Фама, 1997 година. Б. ПР. 54. Грифо Геридзун вероятно е събирателен образ от Франческо Грифо Печатар, работещ за Мануци и автор на известни шрифтове и Герик Геридзун, което е рожденото име на прочутия мислител Бразъм Ротердамски, който също е бил сътрудник на Мануци. Б. ПР. 55. Известна и като Декартова координатна система правоъгълна координатна система, използва се, за да се определят положенията на точките в равнина или в някакво пространство чрез числа. Б. ПР. 56. Град в окръг Санта Клара в района на залива на Сан-Франциско. Тон е сред съставните градове на Силициевата долина. В Маунтин Вю е базирана компанията Google. Б. ПР. 57. Министерството на вътрешната сигурност на САЩ. Б. ПР. 58. Венчър капиталистите, инвеститори, които се интересуват от дялово участие в бизнеса. Те се ангажират с допълнителни отговорности, свързани с дейността на фирмата, определяне на насоките на развитие, управление на финансите и т.н. Б. ПР.
59. Заклинание, използвано в поредицата Хари Потър, което позволява да се разкрият съставките в някоя магическа отвара или частите на заклинание. Б. П. Р. 60. Синият екран или синият екран на смъртта, Blue Screen of Death, PSOT, популярно название на съобщение за критична грешка, появяващо се на син фон, което се среща понякога при потребителите на Windows. Б. П. Р. 61. Американска нефтена корпорация. Създадена през 1870 година. От Джон Рокфелер и съществувала в първоначалния си вид до 1911 година. Когато САЩ обявява, че има незаконен монопол над нефтената търговия и тя се разбива на отделни компании. Б. П. Р. 62. For He Say Jolly Good Fellow, популярна английска песен си френски произход, датира от 18 век. Б. П. Р. 63. ОРС – оптично разпознаване на символи от SR, Optical Character Recognition, технология за конвертиране на печатен текст в текстов файл. Б. П. Р. 64. Термин от кинематографията, рисувано изображение на обстановката пейзаж, околни градове, селища и т.н. което позволявало се създаде илюзията за околната среда. Б. П. Р. 65. Галата, японска аркадна игра, тип фиксирана стрелба с космически кораб, излязла през 1981 година. Б. П. Р. 66. N-грама, последователност от я елементи. От семантична гледна точка може да е последователност от звуци, знаци, букви, думи. Диаграма на Вонегът, прочута диаграма за изграждането на една история, създадена от Кърт Вонегът. Б. П. Р. 67. Движение за свобода на словото Free Speech Movement, студентско протестно движение от учебната 1964-1965 година. В Бъркли, Калифорнийския университет. Б. П. Р. 68. Bloomberg терминал, централна компютърна система, чрез която може да се получи достъп до всички пазари и до системата за електронна търговия с облигации и други. Ценни книжа, произведена от компанията Bloomberg. Б. П. Р. 69. Якшини, индийски женски божества от по-нисък ранг, духове на плодородието и плодовитостта. Б. П. Р. 70. Чиракът на магиосника, Реймонд Фиск, Ист. Барт, 2000-та година. Б. П. Р. 71. Колофон, страница с данните за книгата, заглавие, име на автор и на преводач, издателство, година на издаване и други. Информация. Б. П. Р. 72. Маргинал, ръкописна забележки в белите полета на книгите. Б. П. Р.